Nejsme nezvěvá.
6, 7, 7. Боже, поклон на святото Ти име, свята Тройца, един Бог в три лица, Отец, Син и Светия Дух. Отче, святи и праведни, погледни на това малко събрание през кръвта на Твоя Син и помилвай ни, Господи. Молиме Ти, Исусе, Ти за това дойде на тази земя, за да страдаш, да се принесеш в жертва за греховете на целия свят, тъвния, които вярват в Тебе да имат вечен живот. И затова Те молиме да ни поръси с Твоята кръв, да ни очистиш от всякаква неправда, престъпление, беззаконие. Молиме Те, очисти ни, Господи,
И помогни ни, дай сили да се противим на Сатана, да се противим на света, да се противим на греха, за да можем да участваме на сватбената вечеря на Агнеца Божия и да гледаме Твоята слава, която Ти беше дадена преди сътворението на света. Пази ни, Господи, да не се отклоняваме нито наляво, нито надясно, но да вървим в тесната пътечка, която Ти си проправил в този свят чрез Твоето Евангелие. Помогни ни, Господи, да Те познаваме и молиме Те, и Ти бъди с нас и ни помагай. Алелуя! Молиме Те, дай ни благодат за слушане, за говорене и най-вече за изпълнение на Словото Божие, за да не бъдем забравливи слушатели, но внимателни изпълнители на Божието Слово. Та да имаме добър успех където и да отидеме. Ние Те молиме за тия, които са болни и са по болничните легла, смили се за тях. Молиме Те за тия, които са пропадени от църквите, върни ги обратно при себе си. Молиме Те, Господи, за ония, които имат нужда от Твоята духовна подкрепа. Сине Давидо, смили се за нашите родини по плът, прибавяй ги към спасяващите се. Алилуя! Благодариме Ти, Боже, че се грижи за нашите роднини. Милост за нашите сънародници, пръснати по целия свят. Там, където са, Господи, помагай им, Господи. Пази ги, Господи. Слава да бъде на името Ти. Господи, Иисусе Христе, Сине Божий, тази вечер ще си спомним за Твоите страдания, за Твоите мъки, за Голгота, за жертвата, пренесена за греховете на целия свят, за жертвата, пренесена за моите грехове и за греховете на моите брати и сестри. Молиме Те, Господи, помогни ни с пълна сериозност да погледнем на тази жертва и да приемем Твоята кръв заедно с виното и Твоето тяло заедно с хляба. Слава да бъде на името Ти, Господи. Молиме Те, кой може да каже, че е достоен? Единствен Ти си достоен, Господи. Алилуя. Всички ние сме недостойни, но заради поканата Ти дойдете при мене всички утрудени и обременени. И ние идваме, Господи, всеки с нещо обременен. Има и такива, които финансово са обременени, нямат храна, не могат да си платят консумативите. Молиме Те, промисли, Господи, бъди милостив към всеки един от нас. Да, Господи. Смили си за нас. Да, Татко. Слава да бъде на името Ти. Бъди с нас, бъди между нас. Души святи, молиме Те. Сега се докосни до сестра Ели и цели тялото й. Развърши, освободи от всяка болка и всяко страдание. Моля Те, освободи храносмилателната система, хранопровода, щитовидната жлеза и цели и помилвай я. Милост, Господи, за сестра Здравка и цели и помилвай я. Милост за Петя и цели, Господи, и привлечи я към себе си. Милост за Кристина, Господи, помилвай я. Сине Давидо, чуй майката на Кристина, сестра Розалия, изпълни желанието на сърцето й. Милост за всички Твои люди, милост за сестра Мара. Милост за сестра Гинка и целия, Господи, помилвай я, смили се и за нея. Моля Те и за тия, които са дошли между нас, може би за първи път. Помилвай ги, благослови ги, кой каквото е дошъл и търси при Тебе. Отпрати го с благословение и царение и спасение. Слава да бъде на името Ти, милост, Господи, за Роси и Йонка, промисли за квартира. Молиме Те, Господи, благослови брат Димитър, сили му давай, благодариме Ти, че си му дал сили да проповядва Словото Божие и да Ти служи. Господи, благослови него и целия му дом. Молиме Те, Господи, за тия, на които Ти даваш видение, откровение или тълкование. Ние Те молиме за дарбите на Духа. Ето пяхме тая чудесна песен. Дарен, дарен.
Благодарим Ти за дарбите на Духа. Благодарим Ти и най-великата дарба, която си ни дал подарък, спасението и вечния живот. Благодарим Ти и помогни ни да го опазим. Слава да бъде на името Ти. Благодарим Ти и славим Ти и Те величаваме, Свята Тройце. Един Бог в три лица, поклон на святото Ти име. Амин. За българите в чужбина. Брат Петре, моля. Обади се Теодора, да се молиме за брат и за нея. Е, добре, ама ние и се обаждаме, тя не иска да... Е, какво да я правиме се? Ако ми трябва Петър Велев, аз ще го намеря. Еми, да ме намери. Ще се молиме за Теодор, ще се молиме и за Павел. Но има некои упорство, тех не ни искат, а като закъсат, молете се. Не искат да ни видят, като се закъсали, молете се. Кажи. За българите в чужбина едно бяло цвете, нежно бяло цвете на зелена ливада. За българите в чужбина. А за Илия виждам един изваден двигател от автомобил на стойка. Двигател вътрешно горен. Ремонт. Колата. Прегледай си сърцето, виж дали нямаш нещо проблем. Двигател е сърцето. Да не мога там да идва нещата, ето тая. Видяхте ли тук Юлиана? Юлия дето иде, Славичко. Да. Черен дроб, не знам какво и накрая се казва, всичко идва от сърце. Сърцето има проблеми и оттам и останали хора. А двигателът означава точно това. Сърцето движи, кажи брати. За финансово обременение спомена. Да. Да вика ден и нощ към мен. Чухте ли? Финансово обременените. Викайте ден и нощ към Исус да ви разреши проблемите. Неврологично отделение епикриза. Диана Мерянова Михайлова, 73 години. Исхемичен тромботичен инсулт. Дясната малко мозъчна хемисфера. И тук ни пише, дъщеряй, имаме нужда от 20 броя по 20 лева. Така ли е? Магазина за инсулт. Нали е верно, нали това е пише? Може, ние не сме банка тук. Ако има някои желание и има 20 лева по 20, 20 по 20, да ѝ помогне на сенато. Но тя е идвала много пъти и сме я предупреждавали. Тук пари не се събират. Нито дискуси, нито десятъци. Не можеме. Не сме банкери. 20 бройки да ти наброят 20 по 20. Не, 2 по 20, просто мазина от 20. Ама тук пишеш 20 по 20. Това искаш. Ако некои има и желание да й даде некои лев, защото тя не може да стои сега. Майка е получила инсулт. Трябва да отиде при нея да я гледа. Молиме си за Сами. Казвам му на Сами да седне отпред да се помолиме. Той го е страх, не иска. Е, какво да правим? Не може. Добре. Ако има некой, който желае, да вратата да й даде некой лев, да й даде там за храна, да има какво да ядат. Но тя започна работа. Започна работа. Обаче след като е получила майка и сол, трябва да я гледа. Но, като започна работа, я нямаше никъде. Нали, тук беше. Ама, да не би да идвате само заради хляба и рибата. Само заради рибата. Нали, трябва да идвате, да слушате Божието Слово, да се молим за вас, да се молим за майката ти, да се молим за сина ти. А идва само за рибата. Ако може, ми не може, 20 по 20, къде е ти ги намери? Да, Пешо, виж тук иска да кажа Пешо. Иска само да кажа още едно нещо. Да, кажи. Когато спомена за дарбите, тук напоследък чувам, изпитвайте духовете, изпитвайте духовете. Първо е едно 4 глава и Първи Коринтияни 12 глава, 7 стих. Изпитвайте духовете, защото ще дойдат лъжепророци и лъжеучители. Два пъти съм предупреден на сън, че в нашото събрание
идва антихрист, който се прави на християнин. Святия Дух го нарече вълк в овча кожа. Нека той вълк в овча кожа да знае, че Господ го наблюдава. Господ го наблюдава. И тая нощ отново ми се повтори, че идва да слукти и да пречи. Горко му, ако не се опомни и не се свести. Защото всяка лъжа ще бъде наказана. Вие вижте какво стана, тук идваше един. Ни лъжеше Николай. Умирам от глад, моля ти се, дайте ми, заберете ми 20 лева. Заберете ми 30 лева. Иди му давам. И сега е в затвор. Там е на топ. Той е лъгал пред цялото време. И като малко преди да го арестува, брат Петре, аз ви лъжех, аз не съм Николай, аз съм Данчо. И кого лъжиш? Мене ли? Кого лъжиш? Мен. И Господ не чува ли? Не те ли вижда, Господ? Не те ли вижда? Какво като ми излъжиш? Добре. Казвам ви, ако некои има желание да даде някаква сума на тая жена, кажи се. Може ли да се помолим за децата, които са в пещерата в Тайланд? 14 дечица. В пещерата? Добре, ще помолим. Добре. Зеня. Значи, виждам, има и сомчета, такива къде ги продаде декоративни рибета. Има ли сомчета, къде ходят по дъното? По дъно, да. Едно такова сомче, качи се по стъклото нагоре, те така правят, отива горе, глътне малко въздух. И пак си бе. Същото нещо за тях. Те са със тъмен цвят тия рибета, сиви, е такива. Трябва да имаш навик да се молиш, навик да четеш редовно. Ти като имаш проблем, Господи милост, и после пак се замотаваш в работата, насам натам. Направете си, ако трябва, план, както децата си правят план. Сутрин от толкова до толкова. Сутрин трябва, преди всичко трябва да се помоли. Не се ли помолиш, много време ще загубиш, е така ще го разпилеш. Помолиш ли се, Господ ти води деня и всичко отива като по ноти върви. Помоли, не се ли и с мен е така. Не се ли помоля сутрин, рано от деня е загубен? Ще има разправи, ще дойде, ще се караме, ще разправим. Помоля ли си, Господ ги нарежда нещата. Не се ли помолиш, не върват нещата. Затова молитва, четене Словото, ама това е свещеника в семейството, трябва той да го прави. Всяка вечер трябва да се чете от Божието Слово. Брат Димитър ще ви каже, какво правят неговия дом. Всяка вечер, чете се Божието Слово, молят се и отиват да спат. А ние сме с претенции, имаме Святия Дух, дарби, пророци, не знам какво, молиш ли се, нямам време ви. Нямам време да се моля, а за всичко друго имаш време. Имаш време. За телевизия имаме време. Сега сигурно 90% от християните са пред телевизорите, защото има матч там, в Русия има матчове. И като паднат едните, реват да се късат, все едно е пропаднала държавата. Ако бият, рипат догоре, кой знае каква работа. Една топка минава между два дирекции и големата работа. И имаме време. Добре. Направи го това, моли се постоянно. Непрестанно се молете. Непрестанно се молете. Непрестанно брат Мариус ми подсказа. Слушам един американец, един проповедник. Аз се моля непрестанно. Почвам да се бръсна и се моля. Господи, опази ме да не се порежа. Обувам се обивки, Господи, да не падна. И аз, чак пак толкова сега се моля да не се порежа. И отивам да се бърсна и като се делнах тук и вика, ма от сяда там се моля, да не се порежа.
не се моля, ама защо му се подигравам на този човек? Ето това е. И той постоянно е във връзка с Бог. Пази ме да не се препъна, тръгвам на път. Пази ме от катастрофа или нещо друго. Почвам да готва жените, да не загоря тенджерите или нещо да не направя, да не го правя както трябва. И Господ ще ти помага. И Господ ще ви помага, разберете. Защото ни е представен Господ като некой, нали, велик, великан там в небето и само ни наблюдава отгоре некой да сгреши. Не е такъв Господ. Покажи ми отца, ми отецък, Филипе, колко време си с мене? Не си ли ми видял? Който видял мене, видял отца. Е това отец, Исус същия. Исус, милостив! Милостив! И сега, като ще си спомняме, нали, за неговите страдания, да си спомним страхопочитание, не да го правим така, да мине момент, защото той иска да си спомним и за неговата смърт. Защото ако не беше умрял той, загубени сме. Всички сме загубени. Но да ни пази Господ. Между това, тия два съни, които сънувах, че в църквата има вълк в овча кожа, да се огледа и да се опомни този вълк, също така ми се даде в съня, че аз тръгвам на път некъде и трябва да се кача на кораба. Обаче е такъв студ в кораба, а кораба е църквата. Всичко е замръзло. Всичко е замръзло. Къде е първата любов? Къде е първата любов? Какво стана? Какво стана? Формализъм, пари, просперитет, не знам какви лъжи, а любовта, а любовта. Сестра ми също е сънувала сън, че се чувства много самотна. Ами ние не можехме да бъдем самотни едно време, като повярвахме. Ние се търсехме всеки ден да се видим, да се съберем в този дом, в онен дом, да си говорим за Бога, да си споделяме кой какво, как е преживял. Сега църквата е станала вид слава на Бога и довиждане. Слава на Бога и довиждане. Трябва като че ли да почнем. Може би ще трябва да почнем по шатрите, по домовете. Толкова нужда има. Извинявай, сестър, че ще кажа и при една сестра бяхме пресели. Хитър Петър. Гоносни, мръсни, кални клевети против Бог Отец, против Архангел Гавриил, против Дева Мария, против Исус. И това ви седи в домовете, извинявайте. И където влеземе в некой дом, намираме тая мръсотия. Хитър Петър. Намираме тая мръсотия, разбирате. И от 40-50 години сте в църквата. Отидем ли там, тая книга е там. И сега масово се разпространява. Неговия син, учителите са казали, през ваканцията всички да си купите Хитър Петър. И в този Хитър Петър мръсоти, гадости против Исус, против Дева Мария, против Бог Отец, против Архангел Гавриил. И това седи в домовете на християните. И искате благословение, ама не може. Не може, защото дявола стои до тая книга и вика, няма да излезна. Няма, аз тук си имам база. Аз съм на почет тук, тук се хули Исус. Ама аз не го хуля, ама никой не го хули. Ма не го хулите, ама го държи тук в библиотека. Абе огледайте си библиотеките. Какво да правим с тия престъпници? Дето учат децата, карват децата на България под проклятие, под анатема. Едно дете, което ще изговори хула против Бог Отец, хула против Света Богородица, хула против Исус, хула против Архангел Гавриил. Какво ще наследи това дете? Проклятие. Това е причината за тия, дето са пред народ събрани и протестират. Всичките тия, които са закъсали, всичките тия деца са попаднали под проклятие. Под проклятие.
Обадиха ми се през седмицата, починала е там една мила сестра, двете деца на 13 години, едното не може да стои право, пада веднага, не може да пази равновесие. Другото не може да говори. От дума на дума. И се оказа, че това мило семейство са правили секс, когато тя е неразположена. Когато е неразположена. Нечисти жени ще раждат чудовища. Това, което е пред Народното събрание, е резултат на това. На това нечисти жени. Ама нали тя не забременява по време на... Тя не забременява, но на шестия ден, ако са правили секс, мъжът е нечист 7 дена. 7 дена. И тия нечисти бесове влизат децата. И хората, пастири, и казват, глупости, това е Стария Завет. Нема Стария Завет. Ето казвам и тук, дойде Алла да кръщава брат Димитър детенцето. Идват да ми донесат покана за сватба. Неделя е сватба. И аз чувам, не благоволявам в този брак. И им казвам, Бог не благоволява в този брак на двамата. И я питам, да не би... Идва в четвъртък, примерно, да си неразположена. Да, кажи на пастира да отмени венчавката. Отива тя, казва на пастира и той казва, бабини деветинини. Това па Петър Велев къде ги измислил тия бабини деветинини? Тия бабини деветинини са записани тук в тази книга. И като не се спазват, резултата идете ги вижте пред Народното събрание. Това е резултат. Това е резултат. Извинявайте, че се разпалих малко, но това виждам и съжалявам, че е много студено по църквите. Трябва да помагаме, но идват и хора, ето аз съм предупреден, на много хора помагахме на Сточна гара и Господ ми прави. Няма да им даваш всичките лъжи. Всички тия, които идват там да просят пари, лъжат. Лъжат. И кого лъжат? Кого? Тия, дето мислят, казва, че ще се скрият и ще извършат нещо в тайно. И ще измамят хората. Некъде пише в Исус Син Сирахладане. Какво безразсъдство! Бог ли не ги вижда, чието очи са 10 000 пъти по-силни от Слънцето? Нещо такова пише. Бог ли не ги вижда тия, дето хитруват? И после, о, не ми върви, как ще върви? Как ще върви? Добре, ние продължаваме с Евангелието от Марка. Нема да ставате. От 13 глава надолу. Т.е. от 2 глава, 13 стих надолу. И излезе Исус пак край морето и всичкият народ дохождаше при Него и Той ги получаваше. Като вървеше, видя левия Алфеев, който седеше на митницата и му каза, върви след мене. Той стана и тръгна след него. И когато Исус седеше на трапезата, къщата му заедно с него седаха учениците му и много митари и грешници, защото те бяха много и вървяха подир му. Книжниците и фарисеите, като видяха, че той яде с митари и грешници, думаха на учениците му, как той яде и пие той с митари, как тъй яде и пие той с митари и грешници. Като чу това, Исус им каза, здравите нямат нужда от лекара болните. Не съм дошъл да призова праведници, а грешници към покаяни. Учениците Йоанови и фарисейските постиха. Дохождат и му казват, защо учениците Йоанови и фарисейските постят, а твоите ученици не постят? Исус им рече, нима могат сватбарите да постят, когато е с тях младоженецът. Докле е с тях младоженецът, те не могат да постят. Но ще дойдат дни, когато ще им отнемат младоженица и тогава през ония дни ще постят. Никой не кърпи вехта дреха с кърпка от небелен плат,
Инак ново пришитото ще одере и вектото, и съдраното ще стане по-грозно. Никой не налива ново вино във вехти мехове. Инак новото вино ще спука меховете и виното ще изтече и меховете ще се изхабят. Но ново вино трябва да се налива в нови мехове. И случи ми се да минава в събота през посебите учениците му, като вървяха по пътя, късаха класове, а фарисеите му рекоха: виж, защо вършат в събота това, което не е позволено. Той им рече: нима никога не сте чели, що стори Давид, когато имаше нужда и огладна сам и ония, които бяха с него. Как влезе в Божия дом при първосвещеника Авиатара и изяде хлябовете на предложението, що не биваше да еде никой освен свещениците, па даде и на ония, които бяха с него. И думаше им: съботата е направена за човека, а не човек за съботата. Тъй, че Син човечески е Господар и на съботата. Амин. Ние виждаме още от първите глави на Марка, че той ни съобщава, че първата работа на Исус е проповядване на Словото. Но то минава по край общите. И проповядваше Словото в една къща. И ние забелязваме, че там са докарали един паралитик и Бог го изцерил. И проповядваше Словото и след него вървеха тълпи от народ. Така че чудесата, знаменията и царенията придружават благовестието. Благовестието е на първо место, защото мен ме обвиняват и казват: ти говори само за изцеление. Не е верно, че говоря за изцеление. Тук, на това събрали, и аз, и брат Димитър, караме наред. Не можем да прескочим нито една глава от Библията. Така ни е заповядано от Святия Дух. Не от тук, от там, което да нагласяваме според вкуса на публиката, а наред цялото Евангелие, пълното Евангелие. Когато той е брат от Етрополе, каза на брат Павел: и ти ще влезеш в небесното царство, ако опазиш църквата в чистотата и пълнотата на Христовото Евангелие. Аз разбрах, че тези думи се отнасят и за мен. Не можем да изкривяваме Словото Божие. Не може да нагласяваме както на ти им харесва, както на они им харесва. И ето, вървеше много народ след него и той проповядаше. И повика левия Алфей, който седеше на митницата, и той стана ученик. Знаете, че в Израел митничарите са ги презирали, както и днес тук българския народ гледа на митничарите малко с едва ли не с презрение, защото считат, че митничарите крадат там по митниците, далавери правят, станали са милионери, обаче ние знаме, че не е така. Има и такива. Ама има професори, които крадат, които обират студентите, за да им пише една тройка и искат 200 лева. И обират професори, учени, възпитани хора, професори от университет. И какви са тия? Крадци. Крадат от студенти. Така че навсякъде може да има такива. Но все пак ние не препоръчваме на християните да се занимават с търговия, примерно на цигари или на алкохол. Не е редно един християнин да продава алкохол и да продава цигари. Има професии, които не са за християни. България вече няма палачи, но доскоро е имало. Палача е човека, който трябва да изпълни смъртната присъда. Редно ли е такъв да бъде християнин и да убива? Когато Господ казва: не, убивай! И така Исус
отиде при митъра, влезна в неговия дом, заедно с неговите ученици и седнаха да ядат и да пият. И тогава фарисеите веднага се надигнаха. Той яде и пие с митъри и с грешници. Той яде и пие с митъри и с грешници. Тук в тая църква преди много години, може би 50-60 години, около 50 години, имаше Господна трапеза като сега. И един брат стана и каза: брат Деяне, на този брат не трябва да му се дава да участва Господна трапеза, защото го видях на светска сватба. Видах го на светска сватба. Много често и ние сме като фарисеите и както казва Исус, прецеждаме комарите, а гълтаме камилите. И ние сме същи. И тогава брат Деян каза: да се молиме Бог да каже. Аз не мога да забравя никой да участва или да не участва. Молихме се. Двама души дигнаха ръце. Той каза: един е да излезе вънка. Един е излезе вънка. И той пита: кажи какво каза Святия Дух. Който от вас е страдал за него да стане и да му забрани? Добре, сядай. Другия да дойде. Какво ти каза Святия Дух? Който от вас е страдал за него да стане и да му забрани? Да стане и да... И пита: има ли некой от вас да е страдал за този човек? Няма. Защо беше на тази светска съд? Ма как бе, браточет ми се жени и ми покани на сватба. Какво толкова страшно е станало? Какво страшно е станало, че отишъл на сватбата на мен? Ще отиде, разбира се. Той е мой браточет. Ами Исус по същия начин. Не отиде ли на сватбата на какъв беше? Симон Канаит. Не отиде ли той? Отиде. И беше там на сватбата. Яде и пие с грешници. И сега той е фарисейски квас, се върти и църквите. И аз ви казвам, имах сън. Неделните училища, в неделните училища по църквите има голяма опасност децата да бъдат заразени с фарисейски квас. Знаете ли кой е фарисейския квас? Ние, баптистите, сме най-прави. Ние, фарисеите, сме още по-прави. А ние, по-православните, сме първата църква от пантивека. И така насаждат децата тоя квас, че те са, че не Исус, че не Бог Отец, че не Святия Дух, а те. Те са тия, дето са най-най. Ето го същия квас тук. Яде и пие с грешници. Така че ако ви канат да отидете, верно, излезте от света, ма ако ви канат роднини, приятели, братовчеди, идете там. Идете, щом ви канат. От опит ви го казвам. И си мълчете там. И разговорът ще се върти за разни теми. Ще говорят за мачове, за световно първенство, ще говорят за пенсии, ще говорят за най-различни работи. И накрая ще заговорят за Бог или за задгробния живот. Това е вашия момент. Дигаш ръка и казвам: може ли да ви кажа нещо? Аз съм християнин. Аз вярвам, аз знам, че живота не е само до гроба. Смъртта е преминаване в друго измерение. Преминаване от една стая в друга. Това е смъртта. И там вече има друг живот. И знам, че е така. И тогава е вашето време. Така че не дейте да се правите на прекалени светци, нали, за да е как да отидем да благовестваме в този свят. Как? Исус казва: идете по целия свят и проповядвайте Евангелие. И как да отидем, като не може да отидем на сватба, на кръщене, не може да отидем, не може да отидем на гости, не може, само тук. Само тук, тук е истина. Канат ли ви, отивайте, защото ето Исус отиде при тоя митър. Те го презираха, ама тоя митър стана Исус сов ученик и в небето при светиите.
Какво им отговори Исус? Не съм дошъл да призова праведници, а грешници към покаяние. Защото здравите нямат нужда от лекар. Болните имат нужда от лекар. Грешниците имат нужда от лекар. Господ да ни помогне. Господ да ни помогне да се опомним, да се светим, защото това, което видях на сън тая нощ, замръзнали църкви, целите в лед. Целите в лед. Блокирани. И как ще ги разтопиме ледовете, като се научиме вътре цъка да вкараме рок-н-рол и да почнат танци и да се лигават вътре. Така ли ще се разтопат ледовете? И понеже Ивановите ученици и фарисейските ученици постеха, те идват при него и му казват: защо твоите ученици не постят? Учениците на Иоанн постят. Учениците на фарисеите постят. А твоите не постят. Исус им каза: не може да постят сватбарите на сватбата, която между тех и младоженица. Как да постят? Каната на сватба и ти там казваш: съжалявам, днеска съм в пост. Нали? Може ли това да го направиш? Диеш на сватба, каната и ти казваш: днеска съм в пост, няма да ям, няма да пия. И какво правиш там? И ти е мястото там. Аз ми живях преди 2-3 седмици, когато отидах на сватба и те идват там, нали, какво ще пиете? Викам: фанта. Ама само една фанта, не? Ами фанта. Ами какво ще ядеш? Ами аз съм ял. Абе, хората около... И се усетих. Викам: абе, аз съм на сватба, бе. Абе, донесете каквото има, ядене и пиене, сложете го пред мене, па аз каквото ми харесва ще си взимам. И изпадна като тук фарисеите. Да не ядем и да не пием, защото постиме. Не може. Обаче Исус казва: ще дойде време, когато ще постят. Така че за християните поста е задължител. Трябва да постят от време на време. Но знаете как се пости. Нали? Седма глава ли беше Матея? Измиваш си лицето, помазваш го, усмихваш се, не правиш лицето си намръщено, за да разберат хората, че постят, а постиш тайно. Само ти и Бог знае, че постиш. Тогава твоя Бог, който вижда на тайно, ще ти въздаде наяве. Кажеш ли: днеска съм пост, край, изгорял ти е пост. Слава на Бога, днеска изкарах един ден пост също. До тук. Обаче е много важно, когато постиме, какво да правим. Какво да правим? Ето вие постите, казва пророк Исаия, за караници и за препирни. Вие постите за караници и за препирни. Да се налагате, да доказвате, че сте по-прави от другите. А какво трябва да прави човек, когато пости? Да смирява душата си, да се смирява до земята, до земята, да не се перчи, че това е това и онова. Да не се крие от роднината си, там пише единокръвния. Да облече, да голя, да обуе босия. Да избавя водените на смърт и да не казва, че не може да им помогне. И да не казва, че не може да им помогне. Тук искам да ви кажа за евреите, които българите, слава Богу, са спасени, а са спасени в България, че не са ги спасили българите. Евреите не са спасени от българите. Може би за първ път го чух. Евреите са спасени от Господ. Господ спаси евреите.
като видя желанието на цар Борис, на комунисти, на църквата, на други, да помогнат на водените на смърт и той ги спаси. Той ги спаси. Нема да съгласа никога, че ако цар Борис беше подписал заповедта, некои щеше да го спре. Идват германци, товарят ги на това ешелоните и заминават. И заминават. Ели Пешев от Кюстендил щеше да застане там пред влака и щеше да спре. Немаше да може да ги спре. Ели митрополит Кирил щеше да спре, нали, вагоните. Не може да ги спре. Господ ги спаси. Като видя желанието на българите да помогнат на евреите. Бог иска от нас само да види желанието да помогнем на некой човек. Да видим желанието, да се помолим за изцелението му. Аз не изцелявам. Димитър Куличев не изцелява. Не се заблуждайте, че Илия Миланов изцелява. Не се заблуждайте, че Пламен Петров изцелява. Изцелява Господ. Изцелява Господ. Но Той иска да види в нас желанието да помогнем на болния. Да му помогнем. От сърце да му помогнем. И тогава Господ изцелява. Има неща, които ние трябва да направим. Сутринта ми се обажда една сестра, майка й гледа някакъв американец, който казал, че абсолютно всички болести и страдания са демони и бесове. Абсолютно всички болести и страдания са демони и бесове и ние трябва да ги гоним демоните и бесовете. Вярно ли? Кой каза, че е вярно? Пламен. Пламен каза, че е вярно. Наистина, голяма част от болестите са наистина демони и бесове. Но ти знаеш, че нещо е вредно за здравето ти. Отровно. И ти го изедеш, ще си завидиш. Ама нали, точно това и казвам на тази сестра. Ама нали Исус казва, че ще изпиеме нещо смъртоносно и то няма да ни вреди. Казва, ако не знаеш, или ти дават на тебе да те отровят, тогава Господ те запази. Но ти знаеш, че това отровно и го изядеш, изкушаваш Бога, ще се завидиш. Заминаваш си, се отровиш и заминаваш. Не е демон. Не е демон. Това е изкушаване на Бога. Ама той пак дяволът е накарал да го да изкушаваш Бога. Ами дяволът те накара, но защо го слушаш? Защо слушаш дяволите? Има болести, които са от преяждане. Има болести, които са от глад. Така че не съм съгласен с този велик брат от Америка. Науката, медицината говори, че когато в организъма липсва един елемент, от Менделеевата таблица започва някакво разболяване в човека. Аз получих такива, как се казва, екстра систоли. Този кардиолога каза да ми се провери кръвта и урината. Липса на кали. Започнах да ям кали, няма проблем. Калия демон ли? Не. Обаче аз съм отбегвал някои храни, които не са ми много вкусни. Не знам защо, още от дете не обичам ябълки. А сега се научих. Той ми каза, ако искаш да ти се оправи сърцето, всеки ден по две ябълки. Две ябълки и една круша. Ако искаш. И като почнах да ги ям, сега са ми много приятни. Ама още от малък ябълките не ги обичах. Или някакъв друг елемент. Някакъв друг елемент липсва в тялото и се получава заболяване. Затова трябва да се направи изследване. Сега чухте сигурно, че са ни хранили тук с канцерогенни лекарства. България, казаха там, 150 хиляди са ги хранили с канцерогенни лекарства, които предизвикат ракови образования. Сега ги унищожават. Ама това е пак дело на дявола. Иска да измори българите. Ама българите не умираме, нема лесно да се дадем.
И така ще постим, защото има някои бесове, които не излизат освен чрез пост и молитва. Освен чрез пост и молитва. И е важно да постим. Запомнете го. Сега аз се сещам така и минава мисъл, че едно време, освен че се търсехме, освен че четехме Евангелието, също така и постехме редовно, нали, по един, по два, по три дни понекога, постехме и виждахме резултатите. Имахме желание да постим, защото когато постим и се молим, усещахме помазанието. Тая радост, която невярващите не могат да я познаят, те не разбират защо се радваме тъй всеки ден. Те не го разбират. Те казват, че ние не сме нормални. Нищо, нямаме, па се радваме. Дали има една такава приказка? Един цар се разболял и докарал влъхвите и пророците и лекарите да кажат лекарството, с което ще оздраве. И пророците казали, за да оздравее царя, понеже е много тежко болен, трябва да облече ризата на щастлив човек. И тръгват пратениците по царството да питат щастливия човек. Питах го това, щастлив си си, не съм. Тоня милионер, щастлив ли си, не съм. И обикалят, търсят да намерят щастливия човек. И в една къща, или другия вариант е в една пещера се чува песни. Песни. И пратениците отиват при този човек и казват, щастлив си ти бе човече, много съм щастлив. Защо си щастлив? Защото Господ е в мене и аз съм в него. Ден нощ Господ е с мене и ме радва и съм щастлив. Веднага си давай ризата. Е, съжалявам, ама не имам риз. Разбрахте ли какво е посланието? Щастието не е в многото ризи и не е в многото милиони, а Бог да бъде в тебе и ти да бъдеш в него. Това е. Това е истина. А ние, които сме тук, сме опитали, сме вкусили, че Господ е благ. Вкусили сме. Ако някой тук не е вкусил, да вкуси и да потърси Бога и да каже, искам да вкуся, Господи, че ти си благ. Да вкуся, да опитам. А това може да стане и чрез пост и молитва. Пост и молитва. Викай към Бога. Много хора ми казват, абе, моля се бе, брат Петра, бе, моля се, ама нема това помазание, както едно време го имаше, бе. Нема го, бе. Ма колко време се молиш, брат? И как колко? 5 минути? Еми за 5 минути то нема да дойде. Застани един час на молитва да видиш дали нема да дойде. Е, цял час. Еми, много ли един час? Какво каза Исус на апостолите? Стойте с мене един час на молитва. Един час стойте с мене. И аз сега ви казвам, искате ли да вкусите Бог? Тая вечер застанете един час на молитва. Угаси телевизора и застане един час. И се моли. Като се молиш, не говори един час да говориш приказки и думи, а говори, представи си нуждите, какви са проблемите и млъкни и чакай. И ще усети, че Господ ще започне да ти говори. Как? Като ти припомни за проблема на стара Розалия. Като ти припомни за проблема на сестра Елия. И ти се моли. Господи, благодаря ти. Моля те, смили се за тия хора. Като ти припомни кого си оскърбил. Като ти припомни на кого не си простил. На кого не си простил. И ти трябва да кажеш, Господи, съжалявам, прощавам му, прощавам му. И тогава ще вкусим и ще видим, че Господ е благ. И тук един пример, евангелиста,
Тоест Исус казва за старото вино и новото вино и за старата дреха и новата дреха. Не може хората, които са заквасени от старата религия и са настроени против действията на Святия Дух, не могат да поемат Святия Дух в себе си. Не могат. Ще се случи нещо, което става още по-лошо. И затова Бог избира нови мехове. Избира си нови мехове, посещава ги, изпълва ги със сила, води ги, кръщава ги, дава им както Той иска, Божия Дух, не както ние искаме. А какъв е стария квас? Стария квас е, че на 30 години, когато Исус е бил на 30 години, се е кръстил в реката Йордан, тогава Святия Дух е дошъл върху него и ние трябва да бъдем на 30 години, за да ни кръстат и да дойде Святия Дух върху нас. Това е стар квас. Новия квас е съвсем друг. Стойте в Йерусалим! Какво значи стойте в Йерусалим? Да застанат така и да стоят ли? Какво са правили? Пребъдваха в пост и молитва. Пребъдваха в пост и молитва. И се чу голям шум. И този шум донесе един огън. Невеществен огън, който протестантите не го признават. Невеществен огън. Обаче той се вижда в... Нали показват го хората в Йерусалим. 30 свещи. Запалили 30 свещи и прави така с огъня и не го горят. Това е невеществено, но след малко почва да гори. Ама това може да от дявола. Е, защо от дявола ще дава такъв огън на хората да се радват? От дявола. Защо ще е от дявола? Ами... Моисей видя една капина да гори и какво прави капината? Не изгаря. Това е невеществено. Не е материален, не е веществен. Гори, но не изгаря. Е, но може и дявола да го направи. Не може дявола да го направи. Значи за него вярвате, за другото не вярвате. Не може да го е направил дявол. Направил го е Господ. Същия огън, невеществен, дойде над апостолите. Той не ги гореше. Той огън мина като пламък върху тех и изгори ли некои от тех? Изгоре ли му косата на некои? Защото аз съм свидетел на времето в Александър Невски. Един си държеше така свеща зад една жена с много буйна коса и една жъжа косата и се запали. Пламна веднага. Само свещички. Този невеществен огън е който идва, изпълва людите, които се молят и постят, и те се радват. Но за да го направят, трябва да бъдат нови мехове. Нови мехове трябва да бъдат, да го повярват. Ако не го вярват, ако от старите мехове, които са им говорили, това не е от Бога, това е от дявола, това е от дявола, няма да става. Няма да става. Трябва да го повярват. Марка по-натам ще чуеме, че казва, а повярваните ще полагат ръце на болни, болните ще оздравяват. С името ми ще изгонват бесове. А това са го прибавили гърците, нали? Старите мехове казват, че това са го прибавили гърците. Обаче сега е излезнало някакво съобщение, че коптите от много от старите векове са намерили тоя текст на копския език, че не са го прибавили гърци. Че то си е от апостол Марко е проповядвал в Александрия, в Египет. Там е проповядвал. Така че не е от гърците. И когато го пробваме, се оказва, че то работи. Пробваме някой обладан, в името на Исус демона го напуска. Полагаме ръце на болни, болния скача. Вие видяхте по-миналия
по-миналата събота, ето тук е една един младеж, дископатия, не може да ходи и като... на вежда се, тук е налево младеж, като излезе вънка, почва да скача, да рипа. Какво стана? Какво стана? Ами Господ изпълни Словото си. Изпълни Словото си. Положихме ръце тук върху него и се изпълни Словото. Почна да скача. Обаче, за това са необходими нови мехове. Нови мехове, които да го приемат това учение. Ама то се занимава, то се отнася само за свещеници, то се отнася само за владици, само за митрополите. Не се отнася, бе хора. Отнася се за повярвалите. Тука не пише, отнася се за пастири, за свещеници, за владици. Пише, повярвалите. Ако си от повярвалите, отнася се за теб. Ако не си от повярвалите, не се отнася за теб. Защото има много хора, които казват, че са от повярвалите, но не са повярвали. Те вярват, че има Бог, те вярват, че има някаква сила, те вярват и така нататък. Но не са повярвали, че това се отнася за мен и за теб. Трябва да го повярваш и тогава Господ започва да действа. Ако не го вярваш, не се получава. Това е тайната, вярата. Тайната е във вярата. И следващия пример е с учениците огладнаха, късат гласове, стриват и ядат. Ау в събота, значи късат, жънат. Забранено е да се жъна и да се върше. И те жънат и вършеят със сърцете си и яде. Това е забранено да се прави в събота. Дали предупредиха ни в Израел, в събота не дейте да правите снимки, защото някой еврей ще ви чупи фотоапарат. Ще го дари от земята, затова че штракате и правите снимки в събота. Има селища там в Израел, където в събота и да умира човек, няма да извикат линейка. Няма да извикат линейка. Няма да влезне. Ако дойде линейка в техното селище, ще я потрошат с камера. Не се работи нищо. Защо? Защото още. А също така, нямаш право да натискаш бутона на асансьора в село. Ще ходиш пеша. Ще ходиш пеша. Защото още не са разбрали, че Син Человечески е Господар на съботата. И че съботата е създадена за човека, а не против човека. Може ли това как да го разбираме? Забраняват на линейката да влезе в събота, защото не се работи в събота. И така, съботата е създадена за човека, а не човека за съботата. И тъй Син Човечески е Господар на съботата. Казвал съм го това пример за ония, които не са чули. Имах един Борис Минев колега и той казва, сутринта идват, вика, едни хора у нас. Боре, ние пазиме съботата, с нощи сме си наредили, вика, печката, сега само да драснеш, вика, и хартия сме сложили, само да драснеш клечката. Драснете си клечката. Не, не, на нас не е забранено. В събота не е забранено да работим. Е, като ви е забранено, вие ме вкарвате мене в грах. Значи аз да поема греха и да драсна. Ама ти не пази съботата, бе. Ела да драснеш клечката. И вика, научиха се, аз всека сутрин отивам да драсна клечката, за да им запала огън. Какво е това? Ми съботата е Господар на човеците. Те са роби. А тя е създаден за човеците. Да си починат, да си отдъхнат. Да се радват. И да се радват, и да пеят, и да славят Бога. Това ми хареса, като бехме първи път в Израел, там при Мони и Антония, вика, утре няма работа.
превозните средства не работят. Представете си София, превозни средства, метро, нищо, коли, нищо не работи. Всичко е замряло. Отидат на поляните, ядат, пият, играят, радват се, почиват и цял ден са там. На поляните отдъхват и неделя са на работа. Някой беше казал Петър Велев, пази петък, понеже им казах, като бех в Египет, в Египет не работят предприятията в петък. Петък е почивен ден. Мюсюлманите почитат петък. И няма какво да правиш, къде ще отидеш, предприятията не работят. Нали? И ние щеме, не щеме, петък почиваме заедно с тех. Нали? Заедно с тех почиваме петък. Събота и неделя си работят арабите. Те си работят. И понеже това съм го казал и чух после, абе верно ли, че ти вика си пазил петъка и не си работил в петък? Да, беше там, докато бех в Египет. Намирах си работа, не че съм пазил толкова, но не можеш. Какво означава? Означава, че един пази един ден, друг пази друг ден. Бог приема единия, Бог приема и другия. Ако го пазиш, ако почиваш, и това е една от грешките. Сега всичко, демоните са виновни, дяволите са виновни, а ние не сме ли виновни? Кой от вас пази неделята? Кой от вас всяка неделя почива и не пипа работа? Аз не съм от те. Е, като работим в неделя, какво става? Преуморяваме си и се разболяваме. Цела седмица в завода блъска, неделя отива на вилата, копа, работи, поти си там, понеделник е катарасал, едва ходи и нема почивка. Не може без почивка. Трябва, Бог е заповядал да има почивка. Да има почивка, за да сте здрави. Не може без почивка. Освен това, имаме нужда не само от материална храна, имаме нужда от духовна храна. В неделя да отидеш на църква или да прочетеш една, две, три глави или да чуеш някоя проповед или да отидеш да посетиш някой болен или нещо да направиш, което е за душата. Макар че хората викат нещо за душата, там е, нали, водката и другите работи. Това не е за душата, това е за дявол, това е отровата. И така, нека да не бъдем роби на човеци. И най-важно да не бъдем и съди, както фарисеите. Съдат ги и обвиняват, че а това е разрешено според закона, можеш да стриеш жито, косове и да ядеш зърното. Но да не бъде в събота. Ама не пише в закона, че не трябва да бъде в събота. А те са го измислили да не бъде в събота. Да не бъде в събота. И са си измислили такива закончета. Пише ли в Библията? Няма да натискаш бутона на асансьора. Няма да палиш клечка чеври. Няма не знам какво. Няма това. Така ли е в закона? И така Господ ни призва да бъдем свободни. Да бъдем с Него, да бъдем Той в нас и ние в Него. И тогава е пълнота от работа. Ама кога не смеме да отидем при Него? Ами когато сме изгрешили, когато сме гузни. Апостол Иоанн казва, че оня, който пази себе си, какво има? Има дързост да отиде при Бога. А оня, който не пази себе си и се цапа, няма дързост. Той се свива и има, ако може, Господи. А трябва пак да има дърз. Ако някой се греши, какво трябва да направи? Имаме ходата и. Имаме ходата и на небето. Отиваш при него и му казваш, Господи, се греших, пропаднах, спанах се, ето тук сгреших, прости ми. И той ще ти прости. И той е готов да ти прости. Но не смъртни грехове. Не казва за смъртните грехове. Кво трябва да става? Да ги изповяда. Да ги изповяда. Това направих, прости ми. Да признае греха си и Господ е милостив.
Така, днес имаме по-специална служба, ще се молиме. Така, преди това обаче имате думата да прославите Бога. Да прославите Бога. Господ е направил нещо. Брат Сашо, имаш думата. Вчера по време на работа, там като се движаме с машината, ходихме до Русия на връщане, като тръгнахме, падна кардана, обаче така падна като шум се изтъркаля и като слопа се оплашваме. И колегата, който не вярва в мен, езика Господ ме опази. Свърши ми се работа и като се прибрахме, макар и късно, той вика, и промисли да се приберем по-късно пак да благодарим на Господа на родата ми и това беше. Благодаря на Господа, че живи и здрави. И усетих, че всичко беше в неговите ръце, защото се помолих. Когато се случи едно топлино мълзе и така една, така да кажа, смелост и сила, и приех той, което се е случило и помоля го да ни даде мъдрост какво да направя в даден момент, да се приберем. Благодаря на Господа. Слава на Бога! Имате думата. Нещо да допълните, кажи брат. Благодаря на Господа, че е милостив към мене и благоволи операциите, очите да бъдат сполучливи и слава на Бога и пак благодаря на Бога. Слава на Бога, че брат Димитър вижда добре, всичко е добре. Така, друг някой има ли да прослави Бога? Няма. Така, аз ще прочета нуждите, а пък вие после допълнително ще. Слава на Бога, вече нямам болки в лявото коляно, повече от 2 месеца, Силвия. Йорданка, Бог да я изцери и да я научи да вярва правилно. Правилното вярване е според Евангелието. Другото е според човеците. Ако в човешко учение или пророчество няма това слово в тях, не го вярвате. Не от Бога. Нема ли го това слово, не го вярвате. Сега много важни откровения. Сега щело да стане това, не знам какво щело да стане. Нищо няма да стане. Ще стане, което пише е тук в това. Е в това слово. Нали чухте за сестра Марта? Обажда ви сестра Марта, вика, брат Петре, сънувах сън, сънувах Исус и каза, Марто, идвам скоро. Да знаеш, брат Петре, че Исус идва скоро. Грабване на църквата. Става грабване на църквата. И народа вярва, че стане грабване на църквата. И след това дни сестра Марта си замина. Какво стана? Ами Исус идва и я взима. Ама не се отнася, не правете учение от вас. Не правете учение, Исус идва и ще грабне църквата. Нема да я грабне, нема да стане, трябва да се вършат много работа. Трябва да се открие синът на погибелта. Той идва вече, да има. Подкрепете ме в молитва за духовно и физическото ми изцеление, брат Гергин. Тук ли е брат Гергин? Добре, брат Гергин, ама трябва да излиеш напред да се молим. Как се казваше он, твой приятел, дето го познаваш, дето го изцели Господ от същото? Росен. Кой? Росен. Росен? Да. А къде ходи той? На зъбчета? На зъбчета. Еми много поздраве, ама той като изцелен трябва да дойде да каже слава на Бога, брати и сестри, Бог ми изцели. Да може да другите хора да се насърчават. Нали? Поздрави го и му кажи да дойде и да прослави Бога. Кажи, брат. Може да се молим пак за него, брат Петре, защото не е напълно добре. Кой? Получи подобрение, когато се молихте за него тук, обаче не е напълно добре, затова ако искате може... Еми, трябва втори път да дойде. Получил подобрение, значи и къде трябва още един път. Некой път така става. Виждаш ли? Ами виждам като дървета. Още един път се... И той Исус. Виждаш ли? Виждам. Нали? Може да се наложи втори път, трети път.
Еди пак се усъмни. Аз бех свидетел в зала България. Имаше евангелизация. И една сестра се качи на сцената с един бастун, ама едва ходи. И там братята се молиха за нея, положиха ръце, молиха се и тя почна да скача по сцената, да ходи и слезна от сцената и вика, ама къде ми е бастуна? Къде ми е бастуна? Къде ми е бастуна? Абе, мами, остави си бастуна, не ти трябва, бе. И отиде на сцената, намери си бастуна и пак почна да куца. Бастуна, за какво ти е тоя бастун? Преди много години беше това. Току-що беше дошла промяната и там в това зала България се събира. Брати и сестри, да се помолим за малката Изабела, отново дясното ухо е гной. Господи Исусе, съвършено да й цариш, амин, сестра здравка. Молихме се за Изабела, спре, юнита, оправи се, сега отново се появява. Значи нещо има там, нещо има дявол, има база и се връща отново. Връща се отново. Да се помолиме на Бога за брат Виктор от Видин за съвършено изцеление подагра и общо благосъстояние, благодаря. Милост за брат Видин, на брат Виктор от Видин. Брати и сестри, моля ви да се помолим Бог да изцери бъбреците ми от всяка болест по Неговата милост без болки. Бог да благослови синовете ми, внуците ми, снахите ми и да им даде силна вяра и спасително покаяние. Амин. Това трябва да се молим и винаги. Сега некои път, сестро, става и с болка. Само че тя излезе. Става и с болка, нали? Антонио знае. Когато е по-големо камъчето, става и с болка. А и не само той. Важното е да изчезне. Да изчезне камъка, да се изчупи, да изчезне и да се оправи. Брати и сестри в Господа, моля ви да се помолиме за изцелението от мигрена и шум в ухото ми, благодаря Стоянка. Брати и сестри, моля да се помолиме на Господ за Дарина, 56 годишна, за покаяние и изцеление от болки в едното око. Проблема е много сериозен, сестра Цветанка от Банка. Милост за Дарина, Господи, но за покаяние трябва да й се каже, покай се. Покай се, за да ти мине окото. Да се помолим и за покаяние на четирима младежи. Радослав, Мирела, Даниела и Николай. Милост за тия млади хора. Ай, от другата страна ли? Ай, извинай. Брати и сестри, да се помолиме заедно на Господ за Николай. Има сериозен проблем в гърлото. Благодаря ви. Пазете се от настинки. Се молиме за Николай. Да се помолим за сестра Желязка от Варна в много тежко състояние. За Симеон, за духовно и здравословни проблеми, за Атанаска и Иван, също и духовни и здравословни проблеми, за Георги, за съвършено изцеление, за Тончо, явява се някакъв конкурс за работа, Господ да му помогне, за Мартин от Свищов. Сигурно ме слушат там Мартин, ако си запиши това, че има тази се, брат Антонио ли беше, че има нещо, някакви сексуални отклонения, разни оргии и оттам се получават тия
парализи. Да се молиме за Любослав. Прибрал се е вкъщи, започнал е работа. Нали? Молиме се за едно момче, което беше изчезнал. Прибрал се, започнал е работа, Господ да го благослови. Има още един Любослав, ето там е баба му, да се молим и за него, Господ да го освободи, да го изцели. Да се молим и за Валентина, това е една сестра, която е попаднала под лъжите на просперитета, раздала си всичко какво има, останала е без храна, без пари, без ток, без вода, без нищо и чака да й се върнат хилядократно и стократно и милионократно. Обаче не се връщат. Не се връщат. А тия проповедници ги няма никакви сега. Нема ги да й помогнат. Господ да й помогне, да й цари, да я вдигне от леглото. Също се молим и за сестра Галабина, пълна от Паркинсон. Сестра Цецка знае. На времето, много отдавна, дошли едни брати и сестри, имала в стаята картини с библейски сюжети и те казали всичко това да се потроши и да се фърли кофта за боклук, защото това са идоли. Идоли. И тя ги потрошила, фърли ги в кофта за боклук и от тогава не може да се оправи. Сега е в много тежко състояние. Идоли. А на всички евангелски християни в домовете има такива картини на календарите. Това е идоли ли? Не. Това е идоли са на календарите? Не. Това са идоли. Чупете, фърляйте и готово. Има една друга сестра, не помна къде беше. Тя пък на нея дали по-голема къл. Да ги натроши всички икони, картини, библейски сюжети и да ги върли във външната туалетна. И от тогава е вързана, бесовете са в нея, молят се, водят пастири с дарби си, нема отговор. Внимайте какво проповядвате. Внимайте какво говорите, какво проповядвате. Идва дома у нас, едно семейство от Плевен, художник. Насреща като влезете, аз имам една картина, е толкова голема, Исус Христос, Гециманската градина. Нали? Горе високо. Те дойдоха са, ау, брат Петре, какво е това? Бе? Епа вие не знаете ли какво, вие сте художници, не знаете какво е това. Но това е идол, бе. Ама какъв идол, бе? Ама махай го това от къщата си, бе. Обикалят. Е, какво да сложим там? Какво да сложим? Аз знам сега за една сестра, която има в стаята си портрета на другаря Тодор Живков. Това какво е? Отиваме с Димчо в едно семейство да се молим. Да не е тук сестрата. Да извинявам, че го казвам, няма да казвам имена. Влизаме ние в църквата, в дома и влизаме в хола, зад вратата, в цел раз другаря Първанов и другаря Путин се прегърнали така. Е това, което ще се. А обаче нямат образа на Исус. Обаче тия двамата си ги имат там. И няма резултат. Не може. Друг случай. Дома на един пастир, отивам, т.е. не в дома, дома на жена. Влизаме вътре в спалната, насреща е толкова голем портрет на другаря Сталин. И тия хора си лежат и си гледат Сталин отсреща. Ама махайте ме това от тук, бе. Баща е казал, аз съм сталинист, толкова по въпроса. Но няма да получи и целение и жената и съпругата. Еми ако получи, жена му почина. Жена му почина. Какво е това? Какво значи идол? Идол, което те отдалечава от Бога, което те държи вързан. Това е идол. Тия хора са вързани за тия портрети.
Те са вързани, те не може да ги... Идол е една книга. Не може да се раздели с книгата Хари Потър. Не може. Казвам, изпърли тази книга. Не може да се раздели. Не може. Защо не може? Емил Зола, къде беше скоро тия? Бе, изфърли го той Емил Зола, бе, той е антихрист, бе. Той е човек и антихрист. Той отива в Лурд. Емил Зола, много известен френски писател. Отива в Лурд и пише против Лурд клевети. И там се запознава по пътя с две монахини, които са болни от туберкулоза. Те много постат и изтощени и малко къде ги духне. И те, нали, горките, отиват там да се молят. И той описва имената им, че те са ходили и дори едната умрела. Обаче тези монахини, след като са били в Лурд, са били изцерени, освидетелствани от лекари, преди това, че са болни, след това, че са изцерени, и става голем скандал във Франция. Налага се там епископа на Лион, не на Лион, а на Лурд, да се справя, става голем процес. Той отива при монахините, Емил Зола отива при монахините и им предлага подкуп, да кажат, че не са изцерени. И те викат, лоте си ми, ние покажем, че не са изцерени, болестите ще се върнат. Болестите ще се върнат. И ние гледаме на брата, Емил Зола, Емил Зола, ами изсвърли го той антихрист. Махай го. И още един. Елин Пелин. Знаете, че има град Елин Пелин. Вадиме една книга Елин Пелин и почваме да четем. Дядо Господ го болели краката и едно ангелче му носи лопатерици. Това го пише Елин Пелин. И дядо Матей го пита ангел, има ли в рая кръсви? Няма. Е, че какъв рая е това? И това седи на моите братя новородени, кръстени със Святия Дух в библиотеките. Седи им в библиотеките. Ма ти по-голем ли си от Елин Пелин? Не съм по-голем. Не съм по-голем. Царство му небесно на Божидар Димитров е починал, нали? Да. Казал е, че е видял Света Богородица. И знаете какво изтърси по телевизия? Не може 30 годишен мъж, като Васил Левски, да не е имал любовници по манастирите. Е това ли се говори? Вие вярвате ли, че Левски е имал любовници по манастирите? Не може да се говори така. Не може, оттам не идват шамарите. Очистете домовете си, моля ви се, огледайте се, вижте какво пише тия книги, дето са ви в дома, в библиотеките. Отвараш и четеш. Хули против Святия Дух, хули против Бога. И това ти седи там. Ама той Бог е милостив. Знам, че е милостив, ама ти трябва да си направиш сметката. Или него, или книгата. Щом не можеш да се раздееш от тази книга, тя ти идва. Отиваме в Стара Загора да се молиме за една парализирана жена. Мъжа и пастир, Теню, се казва. Цяла стена, стена колкото може би е тая по-голема тая стена, или средната, от тука до тука, толкова голема стена, цялата в книги. И изведнъж главата ми се завърта и там най-горе, втората книга, една червена звезда. Так, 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 червен светофар. Викам, братено, може и втората книга да ми я свалиш да я видим. Брат Петре, тая книга е на един мой съученик. Той е окултист. Той е окултист и ми я е подарил с автограф. И аз много държа на тая книга. Бехме с брат Иван Бабулев и той вика, брате, брат Петър, айде да си ходим. Ама нема ли да се молите за жена? Еми, щом тая книга ти е толкова мила, извикай го тоя окултист да се помоли за жена ти да оздраве. И ние станахме и се изгледаме. Ма какви християни сме? Вие такива сме. Мина 2-3 години, отивам аз на Хаджи Димитър в църквата, 250. И гледам тази сестра там жива и здрава. Костанаме се, изгорехме книгата и аз се оправих.
Изгорехме книгата и аз се оправих, разбирате ли? Огледайте се, погледнете си домовете. Погледнете си домовете. Знам, нали, че ме нарекоха там фашист в мракобесници. Дошли сте тук да горите книги. И каза, Иване, ако искаш да оздравееш от Пещера, тая икона на Ванга трябва да изчезне от дома ти. Тая книга за Ванга трябва да изчезне от дома ти. Той е Петър Дънов също да го изчезне. Добре, съгласен съм, ето ви ги, вземете и изгорете ги. Чай да видя тук да не е плевеникъл. Ето ви. Ето. Той е свидетел, дали това, което говоря истина. Взимайте и изгаряйте ги. 24 пъти са му слагали такива, как се казва това? Да го подсилват. Системи. Надигна се, зачерви се, стана, прегръщали, радва се, дадели бомбони и други работи по това. Благодаря ви, да сте живи и здрави, да сте живи и здрави. И ние си идваме и изгорихме тия боклуци, боклуци пълни, само че брат Георги каза, че не са боклуци, а са отрови. Това са отрови в домовете на християните, отрови. И след няколко дни идват там даровистите, какво? Ау! Тия фашисти, тия мракобесници, как може да горят книги? Не може! И върнете ми книгите. И аз му пращам, има двама свещеници от Сливен, Врачката Ванга една книга и Лъже пророка Дъмов. Нали, хубави книги. Не, ние не искам такива книги, моите си книги си ги искам. Ама това е такъв митрополитния, какъв е там Сливен, човека знае какво е. Не, моите книги. Какво значи това? Вързан за тия книги. Вързан за книгата. Вързан за иконата на една врачка. И за съжаление това го виждаме по домовете на скъпи християни, новородени, с претенции, кръстени Святия Дух и Ванга на среща на библиотеката. Ама какво прави тая тука врачка, бе? Ти много ли си сигурен, че нема прераждане? Сигурен съм. И как? Е така. Е, тука пише Библията, че няма. Къде пише? Ви пише в към Еврейте. На човека е дадено един път да умре и после съд. Това е. Това е. Махайте ги тия книги от домовете си. Добре, продължаваме. Сега молихме се за свещениците. Стефан за Ицерея на колената, Димитър за... Не знам брат Христо дали е получил някаква информация от Чикаго. Нямам информация точна, защото той като ми пише, не знам какво става, изреченията идват на късен от Америка. Ще говоря с него и тогава ще говорим. А, добре. Но ние продължаваме да се молим. За Виктор прочетахме, за Ангелина, за Роси Ганева. Преди малко се обади стара Роси Ганева. Има проблеми. Аз имах две видения за нея. Едното видение е бяла петолъчка. И тя казва. Петолъчката е символ на победа. Червената петолъчка е символ на победа и бялата епа на американците, техната е бяла, а на турците е жълта петолъчка. Все петолъчки. И на Европейския съюз има там тестира петолъчки. Значи хората не са наясно. Петолъчката е символ на Иштар, най-големата магиосница в Вавилон. Нейният мъж се е казвал Нимрод, цар на Вавилон и е умрял. И като е умрял, е отишъл според техните там лъжи на слънцето.
И оттам е изпратил пет лъча, които са очертали една петолъчка. И с тази петолъчка вече магиосниците вършат своите дела. Вършат петолъчки, вършат магии. И това стои в домовете, на дрехите, на дрехите. Отново виждаме по дрехите на хората черепи, кости. Това чувам, това казвам. Всички, които носят черепи, кости, по дрехите, обувките си, отварят вратите на домовете и телата си за дух на смърт. Запомнете го, защото купувате дрехи с черепи, кости и ги подарявате на младите. И младите, това е мода. Това не е мода. Това умишлено се настройва, умишлено се прави, за да се вкара българския народ под проклятие. Умишлено се прави. Умишлено казват учителките, купете си хитър Петър. Умишлено вътре пише гнусоти и против Исус. И един пелин. Моля? И един пелин. И един пелин. Значи купете си един пелин и хитър Петър. Точно това. Това от тая... Това Министерство на просветата. Е, какво да кажем за това Министерство? Ами анатема на това Министерство. Ами не само това, ами и други от чужди автори за главието само. Аз, моето семейство и други животни. Какво? Аз, моето семейство и други животни. И други животни. Тоест, аз, моето семейство сме животни. И други животни. Да, де. Те, но... Той и семейството му са животни. И какво да правим? Ами християни, огледайте какво носят децата и внуците ви. Огледайте какво четат децата и внуците ви. Огледайте се. Огледайте се. И после не се чудете, оле-ле, моли се брат Петре за внуците ми, а те налепили по гърдите си черепи. Какво сте аз да се моля? Ми нема да стане. Дух на смърт има в тия деца. Да чуят, да чуят. Добре, ще се молиме сега. Ако има други нужди, кажи и за Любослав. За Любослав, да. Аз искам първо да благодаря Господа Бога, че толкова много ми помага, че ако не то, значи добра, отдавна уже съм да умрява. Е, сега скоро един случай. Качвам се на рейса, а той опорно съм ми затвори. И аз, айде назад да не ме повлече, то по бордюр. И като лупна, и да се пазим от рейса, той е заминал. Аз не мога да стана. Какво стана? Не падах отдалече. Помагнали хора, седнах на пейка, докъде дойде рейс. Забравих от болка, от происшествие за Бога, нищо не казах. Болка е страшна, не мога да вървам. Помогнали ми хора да се качам. Оня шофьор чакал, то е друг. Качи се, оттам пак ми помогнали, не мога да ходя, не знам се стана. И като вече дошла дома, викам, Господи, я какво да правим, а утре при Любослав трябва да ходя, аз не мога. И легна цяла нощ, така боля, от сутринта ставам, нямам болки. Сега, дали хора може да повярват в мене, аз вярвам, че Бог ме чул. И нема болки. Разбирате, че я вървям се едно, но съм падала. Ако някой ми видял вчера, ще кажа, тя се преструва. Да, преструваш. А обаче след малко ми появили се на 4-5 места сини места. Но болки няма. И до сега, слава Богу, болки няма. Любослав като... Той Любослав не назад, не напред. Каквото е бил, такива и сега. Както и сега си да, е така. Да, както е бил, тако е стал се. И време отрея много нещо не е. Какво му стана? Вика, не, не. А аз като с него, той голям, аз не мога да се оправя с него. Марианчина майка отиде нещо на пазар, нещо. Не мога да се справя. Той всичко обръща. Ама да това е демон, това е в него е демон, той не е виновен. А аз не знам какво да правя. Еми моли се, всичко. Милост Господи. Е, и това... аз после какво застанаме така, той троша оттам, хвърля всичко, викам Господи. Е видиш какво правя. Знаеш, аз не мога да помогнам, сама съм.
Изгър, поне нека майка дойде, нека баща дойде, какво да направя? Е така да стане. И тук след тези 10 минути они отиде да седнал и се успокоил се. Значи пак вярвам през цялото време, че той помага. Той може там го бута, той лукави или какво ли му прави, не знам негова работа, негова технология да успокава Любослав. Да, повядвам. Но Любослав водичка тиха. Майка, и да вика, ти как му правиш? Все нещо му укратиш, аз не мога. Ма ми нерви не стига. Слава на Бога, и сега искам, Господи, да се помолиме на семейство за Любослав, на майка, на баща. Вярват в Бога. Аз вярвам по-моему. Або той има един начин за вярване. Какво значи по-моему? Да му предаде, да им предаде Господ повече вяра, както трябва да се вярва. Ами, да вярва по-Божиему. Да, не по-своему, а по-Божиему, да. По-своему и... нищо не става по-своему. Да. И да докосне Любослав, да го побутне малко напред, да даде и на него му вяра. Господи, да му се помолиме, да го докосне своята Божествена благодатничка. През седмицата добре се молиме за Любослав, а не само, а не само на тебе ти казвам, на всички, извинявайте да не кажа баби и старци като мене, но на възрастните сестри и братя, ако искате да не падате и да не се подхлъзвате, излизаш от апартамента, Господи, опази ме да не се препана, да не падна, да не падна и да не се препана, защото ние вече, нали, и силите ни са по-малки, и тук паднала, баба там паднала, дядо защо? Защото не се е помолил. Ако се помолиш, няма да паднеш, Господ ще те опази. Господи, тръгвам, пази ме, пази ме, да не ме удари кола, да не се подплъзна, да не падна. И той те пази. Молете се, за Любослав ще се молим. За Любослав ще се молим. Сега, през седмицата бехме при един човек от Ямбол, който е получил там дископатия или какво беше и е болен от рак. И вярваш ли Бога? Не вярвам. Искаш ли да повярваш? Аз и вярвам по-своем. А ти вярваш ли, че Исус е Син Божий? О, не. Е, по-своему, значи не вярваш. Е, как ти? Еми не вярваш? Щом не вярваш, че Исус е Син Божий, по-твоему, значи не вярваш. Искаш ли да повярваш? Искам. Искам, за първ път ми се случва. Поговорихме му, разказахме му това, така, така, защо Господ е дошъл, защо има нужда от Спасител, защо има нужда, нали, той търси царени човек. Искаш ли сега да сключиш мирен договор с небето, да приемеш Исус за свой Господ и Спасител? Искам. Искаш ли? Искам. И като почнахме и той повтара след мене и такова помазание, и такава сила, такава радост, това е реалността. На небето е радостен празник, когато един грешник се кае и приема Исус за свой Господ и Спасител. Обаче той го прави от сърце. Какво стана? Олекна ми. Нещо стана с мен. Олекна ми. Леко ми е. Затова ви приканвам, като отидете при такива хора и ви кажат по-своему. За съжаление, много пъти съм ви казвал, много съжалявам за това момиче. Когато Павлина Барковска беше и царена, плавно знае този случай, техният директор имаше дъщеря на 20 години, която беше болна от рак. И отивам от тях и питам бащата, искаш ли да повярваш да бъде и царена дъщеря ти? Не искам. Майко, вярваш ли, че Исус е Син Божий? Не вярвам. Искаш ли да повярваш да бъде царя? Не искам. И се надявах, че поне болната ще се съгласи. А тя се мета на кревата.
като риба на сухой пищи. Пищи! Олеле, полки, олеле! Сива се за корема, пищи. Сега ние ще се помолим и болките ще престават, за да се увериш, че Господ е тук. Господи, запрети на демона на рака да не измъчва тая жена, за да можем да поговорим. И те, а, болките изчезна. Болките изчезна. Момиче, ти видя сега, че болките изчезна. Искаш ли да повярваш, че Исус е Син Божий, за да може Той да те и цари съвършен? Не, не искам. Абе, ако не повярваш, ще умреш. Не искам. Излизаме си ние, идва Павлина и Ана Петрунова след нас. И те същото ми, абе, не може, трябва да повярвате, ама ние си вярваме по-своему. Ама на какво своему? Вярваш ли, че Исус е Син Божий? Не вярвам. Е, какво е твоето своему? Че има някаква сила, нали? Има някаква зеби, има много сили, тя не е една сила. То много сили има. И те същите, двете, отиват и повтарят същите думи. Искаш ли да повярваш, за да те изпъди Господ? Не, не искам. И Ани после ми казва, че отишли са в... Те живееха срещу градинката там, църквата Свети Седмочисленици отсреща. Отидахме там да се молиме в градинката, молихме се, обаче се обадили, че момичето е починало. Не искам. А той е човек сега като каза, искам, такава радост ме изпълни и радост на небесата. Това е главното, като отиваме при такива хора да им кажем, искаш ли да приемеш Исус за свой Господ и Спасител? Ако каже не искам, абе човече, ще гориш във вечния огън. Казваш, искам да го приема за мой Господ и Спасител и ти се осигурява вечен живот. Говорете така на този народ, защото народът е мрак, тъмнина. Мрак и тъмнина. Добре, да се молим. Някой дига... А, Калинка дигаше ръка, извина. Ами аз искам да питам Велин Пелин, понеже всичките толкова ще тръгвам да ги изхвърлям, ама дъщеря ми каза, аз имам натура сега в Велин Пелин. Какво имаш? Натура, натурата иска и Елин Пелин. Ема там на матурата ще кажеш ли подигравка против отец и против... Не, тя никога няма да каже, защото е вярваща. Може ли само да го късаме листата, които са против Бога и други? Не иска свърши матурата. Неговия син е на 11 години. И го карат да говори за библейски легенди. И Иско е казал, госпожо, не мога да говоря против това, което вярвам. Нали така бе? Не мога да говоря и така. Добре, няма да говориш по това. Моля? Въпросника от Министерството е формулиран така. Въпросът. По-точно задачата. Докажете към учениците. Докажете, че разказът в Битие е мит. Е мит. Докажете, че... Докажете, че е мит. Че разказ за бити е мит на децата. Тия престъпници от Министерство на просветата. Това са антибългари. Това са антибългарите. Не, не имаше едни неща, да ето ми изхвърлихме декларан. Тя ще е тази на госпожата, че няма да прочете, който знае за какво става. Просто декларан е порнография, която се учи в училище. Не, какво изхвърлихме. Ама сега е тази за Елин Пелин. Аз не се колебая какво да направя. Да ги хвърля и не после върхаматурата ще трябва да ги купим. Сега, искам да ти кажа. Покойният Костадин Бранков, нали го знаете, някой от вас, ти го знае Бранков, нали? Той държи изпит. И там на изпита трябва да докаже материалистическата философия и идеалистическата философия. И той говори по едното, доказва, говори и другото. Какво говори материализъм, какво идеализъм? И... Като добавя, според. Научил си урока, идеал. И професора накрая го пита. А според теб, колега, коя от тия философии е вярна?
а според мен, господин професор, Бог сътвори Вселената. Двойка! Двойка! Вика, аз ще се съда с тебе, защото знам какво говори еднатък, говори и ти ме изпитваш върху уроците, а не ме изпитваш върху това, което аз вярвам. Аз вярвам, че Бог сътворил Вселената. Вашата материалистическа философия е глупост. Толкова. Знам я, казвам ти я как е, но не я вярвам. А, ще я повярваш. Дай си бележните, двойка. Това след промените. Оправи се, оправи се. Не знам какво са да оправи. Разбираш ли какво ти казвам? Елин Пелин е казал това, това, това. А ако те пита за тия работи, а кой е казал за дедо Матейко и за не знам кой си, това не ме интересува. Това не ме интересува. Обаче като ти минат изпитите, на Бухлук. Изфърлете ги, това е, не може, това е антихрист. Моите уважения, твоите уважения, какви уважения? На един антихрист, кой? Ще се гаври с Бог Отец и аз ще го уважавам. Ще се подиграва с Бог Отец. Добре, моля ви се, очиствайте домовете си, защото поради тая причина много християнски домове са натоварени, проблеми имат, децата им имат проблеми, защото библиотеките пълни с богохулна литература. Пълни! Пълни! Брат Петре, в една нужда, майка ми си е загубила ключовете преди да излезе. Да се помолиме, Бог да ги... Да ги види къде си. Да. Ама дома ги е замотала. Не е дома, не знава некъде ги е замотала. Ай, си е загубил ключове. И да се помолиме, Бог, нали най-доброто е да си ги намери пак, нали? Да. Дай, да, да, може. За да не сменяме патрони и разни такива неща. Е, доскоро, за кой се молихме там, беше си загубил портофела и... Не портофела, беха му откраднали. Да, портофела. И ние се молихме да си намери това личната карта. Една сестра беше. Да си намери личната карта и са се обадили от някакъв ресторант ли, някакви, че са намерили нейната лична карта в туалетната ресторанта. Крадците са ходили там, яли, пили и са фърлили портофела. Но си намери да не ходи да се разправя по... Така че, дай Боже, и на Лили да се намерят ключовете. Владо? За мен за пълно освобождение. Амин. За майка ми. Ей, трябва да се молиме за сестра Веска, казвам. Може ли нещо да питам? Понеже имам бележки от университета там, от МЕИТО, и там пише научен комунизъм, диалектически материализъм. Аз имам диплома, на която пише Механотехникум Стали. Моето е Лен. И вика, и сестра ми вика, е сега тази диплома за какво те е утре да родиш за тази механика. Разбираш ли какво ти го? Първо, не ти трябва тази, не ми трябва тази диплома. Механотехникум Стали. Или пък късаш това, дето не ти харесва. Сега една сестра ми донесе, има 4 тома енциклопедия. И ги извадила там всички такива Стали, Ленин, Маркс, Енгелс и ги изпокъсала, ми ги донесе дома да ми ги покаже. Викам, какво ще ми ги покаже, запали ги и ги изгори. Ама енциклопедията, вика, си стои там. Ама нека си стои. Обаче вътре в тази енциклопедия знаете още какво има. Нали, с Панчо говори. Дантон и Марат. Кой е Дантон и Марат? Убийци. Ченгисхан. Кой е Ченгисхан? 40 милиона души са избити от походите на Ченгисхан. 40 милиона. Наполеон Бонапарт. 8 милиона европейци са загинали от неговите простоти. И тия ви седат в домовете, тия убийци. Убийци. Изфърлете ги от домовете. Не ви трябва. Не само Сталин и Ленин,
А всички убити. Ама какво от това? Еми, има значение. Значи те са на почет. Ма знаеш ли кой е Наполеон? Знам, убиец. Убиец, Наполеон. Д'Антон, Марат, убиец. Д'Антон, във Франция го имат като... Идол. Кой е като такъв го представят официално, политически? По телевизията, когато стане дума, то е представител на демокрацията. Ау, голем. Предтеча на демокрацията. Еми, то много трябва да се чисти, ама трябва. Трябва, защото при идещите катаклизми, апартаменти, къщи, в които има такива проклети, ще пострадат. Ето сега говореха за... Браво на тая от метеорологията. Вчера говореха за времето. Пускам да гледа времето и пита там една метеорологка. Казва ми, много хора пострадаха. Еми, ще пострадат, вика. Защо? Ами, защото си строят къщите до реката. Един разумен човек, защо си строиш къща до реката? Тя ще... Трябва да знае, че един ден ще тая река може да дойде и отнесе къщата. Ами, пише там в Библията, че зайците си строят къщите над скалите горе. Та и да дойде наводнение, зайка да остане жив. Затова сега, ако строите къщи, не ги строите до реките. Или на пясъка до морето. Ще дойде морето, ще ги отнесе. На канарата, отгоре, там си служи къщата, на високо. Добре. Друг, има ли някой? Да се молиме. Какъв проблем има? За очите. Очите, милост Господи. Добре, раз... Приказвахме се, да се изправи. И за Саичко, Бог да го освободи. Ичко. Да, от. Бог да го освободи от заразата за душата, от видяното, когато е гледал порно. От това, което го е гледал, Господ да го оттърси. И да не го преследва. Много е важно това. Вижте, аз говорихме вече. Работа на дявола е да ви пусне едно изречение от някоя книга. Едно изречение богохулно. И след това дявола го взима и ви го върти в главите. Ти колеричиш да се молиш на Бога, а той ти сервира тая хула. Затова ви говоря, че е толкова важно. Пазете се, пазете душите си. Пазете душите си и умовете си. За работата ми, Господ да ми помогне. Господ да помогне да я извърши, да свършиш, да се справиш. Господи, слава да бъде името ти, благодарим ти, че можем ние грешните, малки човеци, да идваме при тебе, да изказваме нашите просби, нашите молитви, а и нашите благодарения. Благодарим ти, Господи, за храната, за облеклото, за въздуха, за всичко ти благодариме, за водата ти благодариме, Господи. Слава да бъде името, за силите, които ни даваш, за възможността да се събираме в Твоето име, да се получаваме от Твоето вечно Слово, да се насърчаваме едни от други с тия свидетелства, които Ти си дал на брати и сестри. Молиме Те, Господи, приеми нашите благодарения и нашите благодарствени молитви, но чуй нашите прошения и нашите нужди. Ето ние имаме тук нужди, които предлагаме пред Тебе, Отче Святи, правени в името и достоинството на Твой един роден и възлюблен Син, Господ Исус Христос. Мили се за Николай. Премахни тоя проблем в гърлото и цари гърлото му. В името на Исус Николай да бъде здрав и изцерен. Молиме Те, Господи, за покаяние на Радослав, Мирела, Даниела и Николай. Милост, Господи, за мигрена. Има шум в ухото. Смили се за мигрена, помилвай я и цари я.
Молиме те за сестра Дарина на 56 години, за изцеление, има болки в едното око, изцери очите й и подари спасително покаяние. Молиме те, Господи, за Иван и Димитър, за децата им и за децата на Радослав, Господи, благослови ги, помилвай ги, домовете им, снахите, жените им, помилвай ги, благослови ги, пази ги от всяко зло. Алелуя. Милост за брат Виктор, Господи, има за подагра и цари подаграта, мощен и силен си, да изцеря всяка болест и всяка немощ. Отново те молиме, Господи, за изцерението на Изабела. Ето тя беше изцерена миналата събота, сега отново е потекло ухото и изцери дясното й ухо. Смили се за това дете. Мило за брат Гергин. Изцери, Господи, крака му, изцери го съвършено, молиме те за първо за духовно, а и за физическото му изцеление. Смили се за брат Гергин и му дай съвършено здраве да тича и да скача. Сестра Силвия, ти благодари, Господи, че ето вече от 2 месеца и колената не я болят. Молиме ти за Йорданка, Бог да я изцери, да я научи да вярва правилно. Господи, смили се за Тончо, разреши проблема му с работата. Молиме ти за Мартин от Свищов, изцери го и помилвай го. Молиме ти за Любослав, благодари ми ти, че е започнала работа, сега те молим за пълно освобождение и изцерение. Молиме ти за Юлия, изцери стомаха, изцери сърцето й. Молиме ти за другия Любослав. Господи, развържи това момче, освободи го, той е дявол, който го разиграва. Смили се за Валентина, помогни да се смири, смири, за да бъде помилвана. Милост за Галабина, самотна жена е, Господи, изоставена, никой си няма, смили се за нея и помилвая, Господи, изцерия. Милост за Димитър, изцери го от брохоплемонията. Милост за Анелия, за пълно и съвършено освобождение от всякакъв болестен дух. Милост за Алекс, Господи, благодари ми ти за чудесното подобрение, но те молим за пълно изцерение. Пълно изцерение на Анелия, пълно изцерение на Алекс. Мило за брат Йордан и целия му дом, благослови. Дъщерите му те пътуват, пази ги, Господи, станала и някаква катастрофа, колата им е помляна. Ние те молим да смилиш на тех. Молим те за сестра Здравка, съвършено изцерение на гръбнаха й, на ушите, очите. Мило за свещеник Стефан и цари краката му, Господи. Молим те за свещеник Димитър в Чикаго. Сили му дай, здраве му дай и разреши и финансовите му проблеми. Мило за брат Веселин, за Веселин и изцеление на левия крак и лявата ръка. Мило за Ангелина и изцеление на ретината. Милост за Роси Ганева, Господи, освободи я и дай мъдрост и знание да разбере, че едното и другото видение означават отклонение от Христовия кръст, отклонение от Евангелието. Милост за сестра Желязка от град Варна, смили си за нея, помилвай я. Милост за Симеон, за духовно и здравословно, здравословни проблеми. Милост за Атанаска и за Иван. Милост за Георги и цари го, унищожи раковите клетки, дигни го от легото и прослави се в живота му. Милост за сестра Веса, Господи, майката на брат Пламен, укрепи здравето и силите й и цария. Смили си за нея, помилвай я, сине Давидов, милост, Господи,
и за тази сестра, която има финансови проблеми. Мили се за майка и получила инсулт. Диана се казва, смили се за Диляна от Румянцево. Господи, докосни се до мозъка й. Възстанови движението на ръката и крака. Ето ние сме свидетели на няколко души, които ти и цари. Нека тя бъде между изцелените. Сега те молиме, Душе Святи, мини от глава на глава и от сърце на сърце. Молиме те със силата на изцелението в Исусовото име. Изпълвай ни със силата си, както си ни обещал, че в последно време ще бъдем изпълнени със сила отгоре. Господи, молиме Ти за тази сила отгоре, Отче Святи, и върху това събрание, и върху всеки, който стои пред Теб. Тази сила, която идва отгоре, да мине от Тебето на главите ни до петите и пръстите на ръцете и краката ни. Молиме Ти със силата на изцелението в Исусовото име, Душе Святи, изцелявай и премахвай главоболия, изцелявай синузите, изцелявай гърла, изцелявай уши, дух на глухота в името на Исус, напускай ушите на Божиите чада. Изцелявай очи, изцелявай трахей, изцелявай бели дробове, изцелявай щитовидни жлези, изцелявай хранопроводи, стомаси, панкреаси, черва, бъбреци, изцелявай черни дробове, изцелявай жлъчки, алилуя, изцелявай далаци, изцелявай генитали, изцелявай кости и стави, Господи, слава Тебе, алилуя, изцелявай костите и ставите ни, изцелявай краха, изцелявай ръце, изцелявай разширени вени. Алилуя! Изцелявай сърца, изцелявай артрити. Господи, слава да бъде на името Ти. Молиме Те, изцелявай кожни заболявания. Изцелявай рак на кожата. Слава да бъде на името Ти. Милост, Господи, сега Те молиме за духовните болести и страдания. Изцелявай, Господи, развързвай насилваните от дявола. Изцелявай, Господи, от шизофрении. Изцелявай от епилепсии. Изцелявай, Господи, от вношения и самовношения. Развързвай и освобождавай насилваните от дявола. Развързвай и освобождавай болните от мултиплена склероза. Господи, помилвай Твоя народ, слава Тебе, пази децата си. Господи, пази народа си, слава Тебе. Милост, милост, милост за Твоя народ. Господи, помилвай нашите брати и сестри, които са по болничните легла, които са по домовете сковани от болести. Смили се за тях. Бъди милостив към ония, които пътуват по пътищата, които пътуват по море, които пътуват по въздуха. Сине Давидо, смили се над всички наши роднини по плът и прибавяй ги към спасяващите се, води ги към спасително покаяние. Моля Те, Господи, за моята сестра, чувства се много самотна след преминаването на дъщеря и моля Те да я докоснеш, да я утешиш, защото ние сме безполезни утешители. Сине Давидо, смили се за нея. Годинките й са напреднали също, но Ти даваш сила и в старостта. Дай сила и дай мир в душата и дай откровение, че Румяна е при Тебе. Аз вярвам, че Руми е при Тебе, Господи. Ти ми даде Ти откровение. Едно и второ, дай такива откровения на нея, да не бъде прекалена скръпта й.
Защото си казал на Словото, не се предавайте на прекалена скръп, понеже разрушава телата ни, слава да бъде на името Ти. И сега всички заедно желаем да Ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим. И като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не въвеждай в изкушение, но избави нас от лукави, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божия, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, и който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Дух Свети и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според писанието и се възнесе на небесата и седи от тясно на Отца и пак ще дойде с слава да съди живи и мъртви и царството му нище има край и Дух Святого Господа живоприящия, който туза изходя и когато се поклани между славни слави наравно с Отца и Сина и който е говорил чрез пророците в една свята, вселенска и апостолска църква и изповядваме едно кръщение за оброщаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Господи, молиме Те за тези дрехи. Те символизират телата на Твоите раби. Ние Те молиме, Господи, тези дрехи да бъдат осветени и очистени. Осветени и очистени. И когато бъдат положени върху телата, силата и присъствието на Святия Дух да придружава тези дрехи и всички болестни, зли, нечисти, бесове, демони, напуснете телата на болните. В името на Исус. Напуснете душите. Напуснете духовете. В името на Исус. Напуснете домовете. Отивайте там, където Бог е определил място за вас. Не се връщайте и не увреждайте други души. В името на Исус. Амин. Така, ако има видение, да бъдат изповядани и да разсъждаваме върху откровенията, които Святия Дух дава. За някакви семейства, за децата им спомена. За две семейства. И внуците.
За момент видях, кой брат на Пълния знае, там рибата като се лови има и не така като косче с мрежесто косче. Къде това се слага рибата? Кепче ли се казва, да. Къде се събира? Да, една така пелена обръча долу мрежа. Живарник се казва. А, е нещо такова виждам. Мрежа и вътре риби на дъното. Така. Децата и внуците вече са в мрежата. Имайте мир. За брат Гергин. Тук ли беше? Ей го там, го там. Господи, придай ми вяра, освен за спасение и за изцеление. Господи, придай ми вяра и за спасение, и за изцеление. Молитва. Не е срамота, апостолите викаха, Господи, придай ни вяра. Не е, искайте. Защото вярата е, която изцелява. Не разчитайте на човеците. За Алекс, това момче... Алекс. Една тенджера, аз имам така, слага се една скара долу, малко вода и картофите слагат на пара се. Това виждам. Картофи в тенджера готови да се върват. А, може би това не трябва да еде. Не трябва да еде пържени работи, а трябва задушен, храната да бъде задушена. Много хора страдат от домашни проблеми поради това, че едат пържено. За стария Роси Ганева, много чадъри виждам, такива вали, така не много силно и много чадъри, няколко чадъра, ама стъмен цвят. Значи Господ те благославя, обаче някой ти слага чадъри да не дойдат тия благословения върху теб. Ама може и ти да си слагаш чадъра, да не го приемаш. Повярвай го, това, което го четеш в Евангелието, че се отнася за тебе. Не само за твоя зона, за тебе се отнася. Това слово, когато го четеш, нали, четеш го и мислиш, че се отнася за тебе. За тебе. Това прави, това прави. За мен. За мен се отнася, когато го четеш. А не се отнася за Пламен или за някой друг. И за твоята сестра Ани. Аз съм в морето и пред мен е така, ама един огромен кораб, ама корпусът е черен, брат Петре, носа към мене. Огромен, не знам колко етажа нагоре, кораба виждам, отдолу нагоре виждам. Ама за съжаление е черен. Е, кораба е църквата, ама църквата... Коя църква? За Виктор, който е болен от подагра. Какво? На време се отпреш. Сам. За Виктор, който е болен от подагра, молитва и пост. Защото подаграта казват, че е болестта на богатите. На царете и на милионерите. Да. Не съвсем, защото моя съсед страда от подагра, па е сиромах там човека. Има добра дума чревоугодници. Чревоугодници. А, да, чревоугодници. Точно така. За брат Йордан. Значи виждам триъгълен знак, червен. И по средата има бял удивителен знак. Какви значи? Триъгълен знак червен. Не, да. Не е като нормалните знаци по улицата. Просто виждам само триъгълен червен знак с удивителен знак в средата. Удивителен. В средата. Бял. Еми, внимавай, удивителен значи внимавай. Обаче червения, т.е. триъгълника също се използва в окулта. Тия триъгълници по Египет. Триъгълник, два триъгълници, писани и така. За сестра Веса, която има нужда от изцерение и сила,
Чувам, непрестанно се молете, за всичко благодарете и Бог, който вижда в тайна, ще ви даде наяве. Кажи, да се моли непрестанно. Когато се моли да дойде сила отгоре, значи има едни дихателни апарати. Аз виждам случая електрически, защото има обдихватели, които лекарите ги взимат и така ръчно ги стискат и пак се изпълват и пак ги стискат. А тук става въпрос за един обдихвател, който е оребрен и се дига нагоре и надолу с електрически ток. Е това виждам. За да получите сила отгоре, на времето сестра Мара Вирчева, нали, Святия Дух е казал: дихайте, дихайте, чада мой, дихайте, викам, какво дихайте, молете се, молете се, дихайте, дишайте, отваряйте устата си, молете се, Господ да ги изпълни. Нема иначе да седиме пред телевизора и да га изпълниме със сила отгоре. Ема как да става? Гледаме там разни бокуци и после като легнем, дявола ни ги прожектира в глави. За изцерение на хора болни от мултиплена склероза имах малко странно видение, но един конник, който е с тъмни краски. Демон. Да, скача коня и дига кърчове назад. Това виждам. За сестра Амелия, Ани, за утешение в скръпта, виждам много висока стълба, която е подпряна, обаче на тъмна стена. Стълбата е светла, може би от тия алуминиевите разгъваеми, ти е много висока. Кораба е тъмен, стената е тъмна, ще ви го кажа в актеата си да мисли защо е тъмно и защо е тъмен кораб. Явно е, че... Да няма черни мисли. Да няма черни мисли. Не мисли, кораба е църква. И за дрехите... Стара перална машина беше от едно време, от 60-те години, даже аз ги помна, как се въртеха дрехите с една перка и отгоре имаше една изтисквачка с ръчка и дрехите, понеже няма центрофуга, се минават, като се изперат, се минават, за да се изтискат от вода. А какво, за кого е това? Това е за дрехите. За дрехите, трябва да се изчистват. Да се изтискат от... Изперете се, Капете се и така, брат Антони. За Николай. Виждам, мернаха се някакви бели цветя, брат Петре, и след това го виждам него, така умислен. Умислен седи. За Николай става. Еми ще има нещо от тия цветя. Умислен. Нема за какво да мислиш. Приемаш словото и го приемаш. Нема какво да го мъдруваш. Имаш доверие на Бога, Господ казва това. Вярвай, вярвай. Да не вярваш. Защо вярваш? Не бой се. Не бой се. Не бойте се. Господ ви познава по име всички тук. И мен ме познава и вас. И иска да му имаме доверие, да му се доверим. Не бой се. 400 места пише не бой се. Обаче ние трепереме и ние страх. По-скоро, брат Петре, ми идва така да благоухая. Така ми идва, като видях това нещо. Ми идва да благоухая просто. Белите цветя. Ага. За детенцето, където на ушето има гной. Ной, Изабел. Виждам една мечка, се търкава надолу по един склон, една мечка така надолу. Да се маха това нещо. Това е демон. Да си върви там. Амин. Гони го. В името на Исус, махай се от мъчката ми. В
В името на Исус, опитайте. За децата си, за внуците си имате власт, те за вас са плът и кръв. Не се страхувайте. И за дрехите беше интересно, значи виждам едно листо. Ама не е точно с формата на листо, брат Петре, но като листо е. Една такава форма с няколко такива листета и пада отгоре. И аз го гледам. И то пада. И в един момент се виждам аз там. И виждам себе си как също гледам това листо. А за дрехите става въпрос. Не разбираш. За символа на вярата видях една тухлена стена, която се издига. Може би е за защита, не знам. Ограждайте се с символа на вярата. Казвайте го сутрин вечер да ви защищава. Казвам ви, хората, които са опитали от опит знаят. Особено и ние, които са атакувани от магиостически дух. Символа на вярата сутрин вечер. Обаче, не да се изпее, а мисълта ни да е некъде. А при символа на вярата мисълта да минава от тук, през сърцето. Нали, Бог Отец, който е Бог Отец. Нали, вярвам, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо. И в един Господ Исус. И продължаваш. И не позволявай на мисълта ти да се разкарва на самата. Защото отидеш ти мисълта ти на друго место, ти вече не се моли. А молитвата е прекъсната. А това означава, че има война. Срещу теб се води война. Дявола и иска да те отклони. Или срещу теб магиосници, или сатанисти, или нещо правят. Обаче ти трябва да се наложиш. Ако се отклони, спираш и повтаряш. Почваш отново да се наложиш на Той Дух, който някой там от светиите казва, това е, който може да се моли с тази сърдечна молитва, която не се разсейва, вече е много близко до Божието присъствие. Без разсейва. А не само Отче наш, устата говорят, а на мислите ни некъде и дома. Добре. Друг, има ли нещо? Кажи, сестра. Ела напред. Ела напред. Ами то няма микрофон. Има микрофон. Да, ето ги микрофон. Ами аз искам за църквата и за братите, които имат видения, защото за тях се няма. Да, ето тук ела, застани, тук са микрофони. За църквата видях как е като един малък остров, но не в морето, а в езеро. В езеро, така. И наоколо беше много хубаво, свежо и зелено. И всъщност до острова може да се стигне само с лодка. Исус Христос. Какво още не може? До острова може да се стигне само с лодка. Само с лодка? Само който се качи на Исус Христос, на Ва. Лодката. Исус. Кораба е в морето, да. Но до там се стига с лодка. Знаете ли каква е лодката? Молитвата. Домашната молитва. Молитвата чрез името на Исус. Той, който ни качва на кораба. Остров, не кораб. Остров в... Остров. Да. Ами, острова може да означава спасителен остров, защото тоя свят е езерото, тоя свят е и морето. И от вълните на езерото и на морето може да бегаме на острова. И тоя остров е църквата. Пак е църква. Пак е църквата. Бягайте на остров. За брат Христо видях как е приготвил един кожух, фланели, половери, дрехи, хубави, дебели. Приготвил ги до него са. Обаче той е по потник и по гащета и бос. Нема нищо нередно в това да сънувате да видите някой, че е бос или по потник. Брат Христо, тук съм. Това означава, че се разкриваш много. Нема нужда да разказваш всичко на хората, какво мислиш, какво чувстваш. Нема нужда да го разказваш. Ти се разобличаш пред хората. Аз мисля, че като говори истината, трябва винаги да говори истината. С
истина, да? Ема ти пак си говори истината, ама не се разговай, не си разказвай какво става около тебе. Може да изповядаш кирха си, но не се разказвай. На времето. Аз мисля, че не е облечен в Словото също. Оля? Мисля, че не е облечен в Словото. Кажи. Не чух. Ви сега ще ти кажа, че не е, защото. На времето аз сънувах сън, че брат Павел Игнатов проповядва по потник и по гъщета. Той може да не облече слово. Вика, какво е това? Викам, разкриваш се пред хората. Ма верно е, бе, верно е. Верно е, че се разкрива. Аз си разказвам и за жената, и за децата, и нема нужда да ги разказваш. Чували ли сте от брат Димитър да говори нещо за жена си, за дъщеря си, за синовете? Чували ли сте от него? Ма нема нужда. Той само това каза. Предал съм ги в ръцете на Бога. Нали така беше? Предал съм ги в ръцете на Бога. Ако има нужда, сина ти, брат Христо ли, дъщеря ти или нещо, предлагаш ги тук и ние се молим. Не се разкривайте. Има такъв стих в Библията. Не се унижавайте и не се разкривайте пред народа. Записано е в притчата. Не се унижавайте, не се разсъбличайте пред хората. Защото някои се разсъбличат по друг повод, нали, специално сестрите, защото така им е дадено. На жената е дадено да съблазнява, на мъжа да се съблазнява. Макар че и мъже има, които вече тръгнаха по шорти и по какви беха там. Бермудки. Това разсъбличане. Но също означава, че трябва да се облече повече и брат Христо и всички ние да се облечеме в Божието. Какво беше, брат? Ако знам, всеоръжие, но искам да чуя сестрата, какво е чула. Да, в Божието всеоръжие. Какво е това Божие всеоръжие? Шлема на спасението. Съмняваш ли се, че спасен? Честно. Ако сега Исус дойде, ще отидеш ли в небето? Имам една малка доза съмнение, кое мене греша и в мислите си нека. Това не си ти мислите. Но вярвам, че... А твоя син греши ли в мислите? Сигурно. Е, ти отказал ли съм? Не, не мога. И не искам. И не искаш. Не искам ли си? Има ли някой от вас, който да не греши в мислите? Има ли някой? Да си дигне ръката. Шлема на спасението. Не се съмнявай. Исус е умрял за брат Христо. Амин. За грешника Христо, а не за праведника. За грешника. Умрял е за грешника Петър Велев. Умрял е и за грешника брат Димитър. Нали, брате? Да не ви да се обиди. Ма така е, бе, брате. Не се заблуждавайте. Исус е умрял за нас. Слагайте шлема на спасението. Слагайте, защото дявола ще ви атакува и ти си грешен, ти си такъв. Грешен съм. Грешен съм. Но Исус умря за мен. Бягай, дяволе. Исус умря за грешниците, от които съм аз първият. И той ще побегне от вас. Ако се съмнявате, аз съм грешен, аз ще отида в ада, аз това, аз това. Нема го шлема и дявола ще ви атакува в главите, в мислите. Тук ще ви атакува в мислите. Облекото от главата до краката облекото е. Облекото е от главата до краката. До? Всичко е защитено. Всичко. Ами обувките на благовестието. Обичаш ли да благовестваш? Много хора мислят, че трябва да кажа цялата Библия. Добира се между невярващи хора и казваш, аз съм християнин. И те това, ама как така? Ма то това вече е устаряла работа. Аз съм християнин, аз вярвам, че Исус е Син Божий. Ето ти благовестието. Разбирате ли? Трябва да сме готови да кажем две-три думи. А на гърдника на правдата, тук ти казваш, искам да говоря истината правда. Ма правдата коя? Е тази. Защото има човешка правда, тая е парцелива дреха. Тая човешка правда, тая правда, която е в Евангелието. Тая правда проповядваме и се обличаме с нея. И още нещо, кое има? Шлема.
На спасението, на гърдника, на правдата, щита на вярата. И не се съмнявай. Щита на вярата. Щита. Щит. Нали щит? Римляните имат един такъв кръгъл, меден щит, който се... И още нещо има. Меча на духа. Моля? Поясът на истината. А, поясът забравих. Поясът. Пояса, обвържете се с истина. Истината говорете. Румен Николов, майор Румен Николов каза, искам да знам истина. Не можеш. Защо? Защото вярваш на лъжата. Вярвате ли на лъжата, разпасали сте се. Вярвате ли на лъжа, вярвате ли на лъжливи откровения, пророчества, учения, пълно е сега по интернет, пълно е по разни телевизии, пълно е с учения модерни, идват от Америка, от Китай, от къде ли не. Пресявайте, пресявайте. Има ли го тука? Приемай го. Нема ли го тука? Отвърляй. Ама имаме откровение, еди какво си, имайте си откровение. Тие откровения трябва да сочат на Исус. Те трябва да сочат на Новия Завет. Добре, кажи друго. За Панчо минава през една река, има мост, има и едно дърво сложено напреко. И той, а той по дървото ли минава? По дървото минава, да. Ма кой Панчо? Не, за теб си. За теб си. Аз сънувах на времето, че стоя през една голяма река. Защото мост е Исус. И се появи, объркан съм там в една гора. И викам, няма ли кой да ми покаже пътя? И изведнъж един грамаден мъж застана до мене и ми каза така с ръката. И аз тръгнах и по-рано ми казваше Христо, не го казвай, това ще подгонат. Той ме поведе пред една порта. Порта се отвори и отгоре на портата пише гробница на велики хора. И минаваме през гробницата и там пише Маркс, Елин, Ленин, Сталин, не знам кой си, Наполеон. Гробница, гробище. Минахме през тази гробница и стигнахме до една река и той каза така с ръката, оп, мост на реката. И продължихме и аз реших да се премера с него, защото никой няма да ми повярва, че съм видал толкова голям човек. И като се премерих, бех му малко над коляното. Е, така го гледам. И във реката падна едно дете. И той посочи детето и каза, спаси детето. И аз казвам, не мога да плува. Ако се пърля в реката, ще се отдава. А ти можеш. Виж колко си голем. Само е така да посегнеш и ще го извадиш. И той точно така направи. Хвана детето. Така го изцели и го сложи на брега. Какво означава това? Ние не можем да спасиме никого. И бебето не може да спаси. Обаче може да се молиме на Той, който може. И Той може да го направи. Другия случай с мостовете е в Египет. Той е на брега на Нил. От пустината идва една бела точка, увеличава се и пред мен застава Господ Исус Христос в бели одежди. И казва, посочи реката ни и казва, прегради реката. И аз си казвам, цел живот сигурно тук трябва да работя, да преграда тая река. И взимам един камък, фърлям в реката, той цъмбурна там, нали, потъна. Обръщам се, взимам още един камък. Носа да го обърна и като се обърнах, мост през цялата река. Какво означава това, този сън? Хвърли камък, направи това, Бог ще го направи другото. Направи го и Бог ще го направи. Така че брат Панчо не минава по гредата, а има си мост. Пред реката мини през моста, по моста, не бой се. За сестра Роси Ганева видях, че гардероба е празен, има само една дреха и тя е бяла. Но тя не е облякла още. Но? Не е облякла. Чули? Гардероба. Обаче е хубаво, защото
Няма други дрехи, няма други разбирания. Сменила и свърнила и стара. Няма други дрехи. Имаш една бяла дреха, която трябва да я облечеш. Тая иска се от теб само да я облечеш. Която бялата дреха на оправданието, че си оправдал. Защото лукавия ще те обвинява в това, ти направи това, ти това направи, ти онова, ти така, ти. Така е, да. Но кръвта на Сина му Исуса Христа ме очиства от всичките тия грехове, но има условие. Старай се да живееш духовен живот. Друг. За брата, който има видение, като малко дете върви по пътя върви, обаче непрестанно се спъва, но в малки камъчета и коленете му са... Кой това? За Панчо? Не. За мен. За малки камъчета. И пада, и коленете му са винаги обелени, целите са в рани непрестанно. Но малки камъчета... Малките работи те спъват. Обаче има работа. Ти си знаеш. Се молиме, хората. За майката на брата видях, че в една стая и цялата стая е с жито и тя тъпче върви по житото. Вероятно съм, не знам, аз не ги познавам хората. А за кой това? За майката на... За моята майка. Може да се говори нещо от словото, не го приема ли, не знам. Защото и жито храна е. Не е брашно, не е хляб, но е жито. Пламене, ти си я познаваш най-добре, майка ти, но дали има в нея такъв дух да осъжда, да укорява други християни, били баптисти, методисти, конгрешани и така нататък. Има ли такъв дух? Не знаеш. Защото аз имах един сън. Сънувах един мъж, че върви с една нива и тъпче житото. Вместо да го жене, той го тъпче. Ходи и тъпче. И този човек го срещнах, нали, никой не съм го виждал, срещнах го. Той беше се качил на един валяк там. Правят път и той отгоре на валяк. Викам, след да ти кажа нещо. И той си свали шапката и вика, слава на Бога. А, слава на Бога, викам, радвам се, че си вярващ. Абе, тая нощ те сънувах за първ път, нали, те виждам, че вместо да жънеш нивата, ти я тъпчеш. И той вика, тоя сън не е от Бога. Тоя не е от Бога. Обаче, единствено ние сме правили не знам какви, всичко друго, това, 50-ти, баптисти, методисти, всичко това пътува за ада. Еми викам, точно това прави сега. Точно това сега газиш нивата. Така ли е? Исус се умря за всички християни. Може да не приемат дарбата, може да не приемат кръщение, може да не приемат нещо друго, ама щом човек изповяда, че Исус е Син Божий, щом вярва, че Той е умрял на Голгота на кръста, щом вярва, че е възкръснал от мъртвите, това го спасява. Това е подарък. Това го спасява. Да не би тя да тъпче някои такива. Не. Каза някой, че баптистите не я приемали, приемали Святия Дух баптистите. Някой път говори против. Ема не е на работа, сега тя ще прави. Ами защо не им е казала да го приемат? Казвай. Ама те не иска да я слушат. Е това е. Аз предполагам, че е това. Защото се тъпче. Тъпче се Божието Слово. А ние говориме, че трябва да обичаме ближния, да обичаме и враговете си, а ние тъпчеме братята и сестрите, защото не са от нашата деноминация. Друго. За момчето аз не чух каква беше нуждата, но понеже тях само запомних, не пиша. За кой беше това? За момчето с червената тениска не чух каква му беше нуждата, обаче видях, че на едно доста далечно разстояние има една кошница, приготвена с храна. Много хубава. Хубава храна. Много е хубаво, да. Но не е близо. Има още време. Търпение. Търпение. Това, което е приготвено, ще си го получи.
То си е твое. И за теб имам нещо. Казвай, смело. Приготвил си в къщи бутилки минерална вода, пише изворна, обаче са бутилирани. И Господ каза, да, от извора, но течаща, не бутилирана. Да, не бутилирана. Да. Това е. Разбрахте ли какво означава? Аз го разбрах. Да, и за брат Куличев имам. За кой? За брат Куличев имам нещо. В джоба си държи едно златно кръще малко, като бижутка. Да, то бижутка. Златно е, не е тежко. В джоба си държи. Ами кръщето ти е много малко. Много леко. Кръщето ти е леко. Сега, какво? Какво не те чува? Къде е детето? Тръгна. Е, тръгна си. Ще се помолим сега, като стане. Не. Но отивай си. Аз ще кога да ме помолим и който иска да помолим за лекарството. Сами. Не ме чуваш. Ама казах бе, сестро, който желая да помогне на тая жена, има проблем, майка е болна. От инсулт, детето е болно. Който желая да ни помогне? Брат Петре, кажи. Във връзка с видението на брат Христо, така една мисъл ми идва. Има някакъв стих, не мога да кажа откъде е, който казва, да не би като се облечете, не го цитирам точно, да се намерите голи. И това ми върви вътре, докато, нали смисъл, разсъждавам. Да видим този стих, какво казва, нали, защото беше за брат Христо. Кога ще се окажеме голи? Когато се облечеме в... Това правда. Човешка. Човешката. Парцалива правда. Ние се обличаме в нашата правда. Това е така, това е така. Сега аз искам да ви кажа за мен и това, което си кажа. Един ден седнах и си подготвих проповед. Написах точки. Точки написах първа точка, втора, трета, пета, десета. И дойдох да проповядвам по точки. Това, че бъркам в сакото, нема го. Точките ги нема. Нема ги. Абе, бъркам от тук, бъркам, нема ги точките. И викам, Господи, ще проповядвам без точки. И почнах да проповядвам и когато свърши проповедта, бърхнах си в джоба тоя лихчето там. А там бърхах пет пъти, бърхах не мога да го хвана. Значи Господ прави. Какво разбрах? Не по точки. Поставете се водата да си тече. Това, което Господ ви дава. Въпреки това, аз пак някакви път, тук това, нали, все пак трябва да вървим по Божието Слово. Но е по-друго, когато си ти се дава отгоре. Трябва да ви кажа, че има моменти, когато говоря нещо, и сам се чуда на това, което съм казал. Сам се радвам и се чуда, че това съм го казал. Значи някой друг е казал. Значи да се оставим Святия Дух да ръководи нещата. И тук ми се напомня, защото нали, тези бутилирани води, знаете ли кое е това? Това са... Отваряме интернет и там... Преди 10 години един пастир проповядвал там, преди 5 години еди къде си. Тая проповед се отнася за там. Разбрахте ли? Оная проповед се отнася за Русия, другата се отнася за Китай. А ние трябва да се държим ето за това слово и проповедта на Божия дух да бъде за нас, върху дома ни. А ние трябва да го търсим това нещо. И затова много хора казват, отварям интернет, отварям, не ме задоволява. Жаден съм това откровение от Бога. Аз ви казвам, обаждат ми сестри, брат Петре, слушам Благовест Белев, слушам Еди Койси, слушам от Америка, слушам. Не се насищам, жаден съм. Не се насищам, жаден съм. Защо? Защото то се отнася за... Америка, от нас се за Русия, от нас се за Ямбул, от нас се за България. Всеко нещо
Какво искам да ви кажа? Това, че ако пренебрегнем църквата, ако пренебрегнем да ходим на богослуженията, може много книги да прочетем, много по интернет да слушаме, много, но те ще бъдат застояла вода, както е казал Святия Дух на Сестрата. Застояла вода. А когато си тук в църквата, когато си в църквата, водата е течаща. Водата е течаща. Не сте ли имали случай, когато пастира говори нещо и вие казвате, сега говори за мен, сега говори за мен? Верно е, има такива. И на мене са ми казвали, излиза ми брат Петре, ти говори за мен. Ти днеска говори за мен. Не съм имал предвид това да говоря. Обаче то става. Защо? Затова. Отнася се за мен, отнася се за вас. Не пренебрегвайте събиранията. Защото ги пренебрегвате. Сега като сме на Господна вечера сме пълни. Ама през другите дни половината ги нема. Защо? Защото предпочитате да пиете бутилирана вода, както и аз, нали? А не трябва. А не трябва. Защото събирането ни си има своето значение. Има си своето значение. Един ден отидахме в село, какво беше тук, както и тая, до един пелин, едно село, селото на брат Иван Зарев, той е оттам. Събра се народа, много народ се събраха и пастира посна една проповед на тогава беха, нямаше касетофони, нямаше таблети, имаше големи такива магнитофони с ролки. Посна го там и да слушаме проповедта на брат Зареев. Аз обаче отидах долу в сутерена. И лека по лека цялата църква се пренесе долу в сутерена. Горе магнитофона си върви, проповета върви, обаче те един по един си измъкнаха и додоха долу. И дойде пастира и вика, ама какво направихте бе братя? Ама един брат там от селото ви. Абе брате, мания тая машина бе, това нема дух в него бе. Абе в него нема дух бе, това е машина бе, искам тук да слушам живи хора. Разбрахте ли ми какво ви говоря? Вярвам, че това е откровение от Бог. Събирайте се с живи хора. Събирайте. Панчо, хареса ли ти оня ден, като бехме у нас? Е, имаше спорове, нали? Ама в тия спорове, разбирате ли, че в тия спорове излиза и истината, без да се обиждаме, без да се нараняваме, нали? Но когато цитираме Слово Божие, ама не да обидиме брата, а да кажеш, е, тук пише така, ма брата, ма па тук пише така. И тогава водата е течаща. И какво означава? Означава, че трябва пак да почнем да събираме по шатрите. Аз го казах в началото. Трябва да събираме тук. Но и по шатрите, по домовете. По домовете. Там има живот. Там има живот. А колко самотни сестри има. Братя, сам, седи сам. И се чуди кой ще му дойде на гост. Ами идете ме, братя, дайте да отидем там да поговорим, да се помолим за този самотен човек. Галавина, има ли нужда? Да отидат двама души там при нея, да се помолят, да поговорят. Просто да си поговорят. И тя да си каже какво има да каже. Трябва да го направим. Трябва, защото така и на мене ми се внушава от известно време, че трябва да тръгнем по шатрите. Добре, кажи, сестра. Ами, докато говореше брат Пешо и ми се каза, защо ограничавате Бога? Оставете го да работи. Амин. И това го чух. Не ограничавайте Святия Дух. Може да не може човек да се изкаже литературно правилно. Може да не се изкаже, но може да каже нещо, което е много важно.
Оставете, имате ли нещо, откровение, станете, кажете го, мълчите си. Като излеземе вънка на стълбите, брат Петре, аз имах еди какво си, ама не ми го казвай там на стълбите, тук го кажи. Защото то не е за мене, то е тук за църква. Нали много често ми се е там, на брат Петре имах едно откровение за еди кой си. Ама защо го каза сега вънка, тук го кажи. Не се притеснявайте. Нема да ви прави забележка, че не сте го казали правилно или не сте го... Права е, сестра. Оставете Святия Дух да действа. Оставете го да действа. Пуснете го. Пуснете го. Сега да се помолим за тази жена, която излезна. Не й даде никой нищо, сигурно. Не знам какво стана. Сами да се смири Господ за сина и да смири и за... Сега, аз си казах миналия път, тя се разсърди, това, което виждам, това казвам. Това, което виждам, значи тя ми поднася някаква чиния с нещо като кафена чаша и аз чувам. Отрова! Отрова! Преди да стане това с Румена, сънувам сънчина, дава ти храна и чувам отрова и казвам, Руми, внимавай какво ядеш. Внимавай какво ядеш, защото са намислили да те отрова. И дошли някакви яховисти и ние помислихме, че яховистите са свършили тая работа. А сега чухте сигурно, че в много лекарства са канцерогени. Дават ти лекарства и ти се разболяваш от рак. И ти мислиш, че пиеш лекарства за кръвно, или за сърце, или за... а те са канцерогени. И като казва брат Иван да не пиеме лекарства, ние викаме, абе, той е фанатик. Той е фанатик. Който може, не казваме, че лекарите трябва да ги отвърлиме, но преди всичко отиваме при главния лекар. При главния лекар, Господ Исус Христос, и тогава и при другите лекари. Защото всички ние сме ходили на заболекар, нали? А щом сме ходили на заболекар, не може да кажем, че се отвърли медицината. Не може да я отвърли. Добре, има предложение да се изправим и да кажем отричането. Вярвам в един Господ Исус Христос. Вярвам в един Господ Исус Христос. Който умря за греховете на целия свят. Който умря за греховете на целия свят. И за моите грехове. И за моите грехове. Господи Исусе Христе. Господи Исусе Христе. Съжалявам за всичко, което съгреших. Съжалявам за всичко, което съгреших. С думи, мисли и дела. С думи, мисли и дела. Моля те да ми простиш. Моля те да ми простиш. Аз от сърце прощавам. Аз от сърце прощавам. На всички човеци. На всички човеци. Които са съгрешавали против мен. Които са съгрешавали против мен. Моля те и ти да им простиш. Моля те и ти да им простиш. Господи, аз почитам, Господи, аз почитам родителите и родителите на моите родители до трета и четвърта рода. Родителите и родителите на моите родители до трета и четвърта рода. Но се отричам от греховете им. Но се отричам от греховете им. От неправдите им. От неправдите им. От беззаконията им. От беззаконията им. И от пороците. И от пороците. Ако върху мен има клетва. Ако върху мен има клетва. Заклинание. Заклинание. Магиосничество. Магиосничество. Заклеване. Заклеване. И други сатанински дела. И други сатанински дела. Унищожи ги, Господи. Унищожи ги, Господи. Защото е писано за теб. Защото е писано за теб. Че като дойде Син Божий, че като дойде Син Божий, ще
Ще разруши делата на дявола. Ще разруши делата на дявола. Дойди, Сине Божий. Дойди, Сине Божий. И разруши делата на дявола в моя живот. И разруши делата на дявола в моя живот. И разруши делата на дявола в моето семейство. И разруши делата на дявола в моето семейство. Ако съм попаднал под проклятие, ако съм попаднал под проклятие, поради мои грехове, поради мои грехове, или грехове на мои роднини, или грехове на мои роднини, моля те, унищожи проклятието, моля те, унищожи проклятието, и замени го с благословение, и замени го с благословение. Защото ти като увисна на дървото на кръста, защото ти като увисна на дървото на кръста, взема моите проклетии върху себе си, взема моите проклетии върху себе си, за да бъда аз спасен, за да бъда аз спасен. Благодаря ти, Господи. Благодаря ти, Господи. Аз се отричам от Сатана. Аз се отричам от Сатана. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на лъжепророка. Отричам се от духа на лъжепророка. И от всичките им служители. И от всичките им служители. И от всичките им лъжливи дела. И от всичките им лъжливи дела. И не желая да имам нищо общо с тях. И не желая да имам нищо общо с тях. Нито те да имат нещо в мен. Нито те да имат нещо в мен. Аз искам тук на земята. Аз искам тук на земята. И във вечността. И във вечността. Да бъда с теб, Господи Исусе Христе. Да бъда с теб, Господи Исусе Христе. И да гледам славата ти. И да гледам славата ти. Която ти бе дадена преди сътворението на света. Която ти бе дадена преди сътворението на света. И затова те приемам. И да затова те приемам. За мой личен освободител. За мой личен освободител. За мой личен Господ и Спасител. За мой личен Господ и Спасител. И за мой личен универсален лекар. И за мой личен универсален лекар. И те моля. И те моля. Унищожи. Разчупи, разчупи, изгори, изгори всякаква демонична връзка с моя живот. Всякаква демонична връзка с моя живот. Спаси душата ми. Спаси душата ми. Изцели душата и тялото ми. Изцели душата и тялото ми. От всяка болест. От всяка болест. И от всяка немощ. И от всяка немощ. Благодаря ти, Господи. Благодаря ти, Господи. Благодаря ти, че ме приемаш. Благодаря ти, че ме приемаш. Благодаря ти, че ме освобождаваш. Благодаря ти, че ме освобождаваш. Благодаря ти, че ме изцеляваш. Благодаря ти, че ме изцеляваш. Благодаря ти, че ме спасяваш. Благодаря ти, че ме спасяваш. Алилуя! Алилуя! Слава Тебе, Господи! Слава Тебе, Господи! Амин! Амин! Вярвам, Господи, и изповядвам, че Ти си наистина Христос, Синът на живия Бог. Бог, който дойде в света да спаси грешниците, от които пръв съм аз. Вярвам още, че това е самото пречисто тяло, Твое тяло, и това е самата драгоценна Твоя кръв. И тъй, моля ти се, помилвай ме и ми прости прегрешенията, волни и неволни, извършени с думи или дело, съзнателно или несъзнателно, и удостои ме неосъдно да се причастя с пречистите Твои тайни за прошка на греховете и за вечен живот. Ето пристъпвам към Божественото причастие Създателю, да не ме изгориш с причащението, защото Ти си огън, който изгара недостойните, но ми очисти от всяка сквернота. И така нататък.
На Твоята тайна вечера за участник ме приеми днес, Сине Божий, защото няма да издам на враговете ти тайната, нито целувка ще ти дам като Юда, но като разбойниката изповядвам. Спомни си за мене, Господи, кога дойдеш в царството си. И така нататък. Нямате нищо против? Требника ли? А? Православни требники. Да. Молите ли? Молите ли? Сигурно това прави православни требники. Има требник пак. Аз имам требник. Требник. А, точно как се чете. Mm-hmm. Има требник, брат Количев, и ще ни донесе точно какво се чете за причастие. Много се радвам, че сме заедно. Аз май бях приготвил един за тебе, защото имах 7-8. Мисля, че съм приготвил и за тебе един требник. Да видим какво са писали другите люди в църквата. И когато едеха, Исус взе хляб, благослови и го разчупи. И като го даваше на учениците, рече: вземете, ястете, това е моето тяло, взе чашата и като благодари, даде им и рече: пийте от нея всички, защото това е моята кръв на новия завет, което се пролива за прощаване греховете на мнозина. Но казва ви, че от сега няма вече да пия от този плод на лозата до един ден, когато ще го пие с вас нов в царството моя отец. И като изпяха хим, излязоха на Елеонският хълм. Амин. Брат Христо, моли се. Слава на Отца, Сина и Святия Дух, сега, винаги, во веки веков. Амин. Да се разпръснат всички врагове на Господа Исуса Христа. Ако по един път са дошли по 7, по 10 ще бягат. Амин. Господ е пастир мой, няма да стана в нужда. На зелени пазбища му успокоява, при тихи води ме завежда. Освежава душата ми, води ме в прави пътеки заради името си. Дай долината, мрачната сянка, походя не ще се оплаша от зло, защото ти си с мене. Твоят жезъл и твоето тояга ме утешават. Приготвяш пред мене трапеза в присъствието на неприятелите ми, помазал си с мир главата ми. Чашата ми се прелива. Наистина благост и милост ще ме следват през всичките дни на живота ми, аз ще живея завинаги, дума Господен. Аз и думът ми, ние и домовете ни, защото е писано: повярвай, Господ Исус Христос, ще се спасиш ти и дума ти. Амин. Слава на Отца, Сина и Святия Дух, сега, винаги, во веки веков. Амин. Амин. Седнете. Това е едно от благодатните средства, които Бог използва, за да съхранява своите свети, да ги укрепява, да стоят твърдо в истината. Защото в света има блесък на силите на злото, които след по всякакъв начин да отклоняват вярващите и най-малкото да насочат техните мисли и да ги концентрират вън от Божието присъствие. Именно това е времето, в което ни живеем. И Бог е предвидил и това нещо в своето слово. И виждаме, че сила е концентрирал мисълта на много човеци, за голямо съжаление много вярващи попадат. Че той иска да влияе върху нашите мисли, за да обогатяваме себе си. Именно това са попаднали тези просперитети, християнство, но от друга страна и много люди концентрират своето внимание към придобиване на материални блага, с които да осигурят себе си, за да бъдат добре в живота и да може да участват
и да консумират все повече и повече материални блага и да наслаждават себе си в неща, които задоволяват плътта. И това е концентриране вниманието на човеците. Те са въдадени в това нещо. И ние виждаме, че целта е придобиване все повече и повече материални блага, чрез които да осигурим своето благосъстояние и същевременно да участваме в тези наслаждения, които са на плата. И това е целта, която Сатана постига в този свят. Човеците са концентрирани в това, печалбата, да придобива все повече и повече. И затова в целия свят се борят с корупцията, а грешникът да се бори с грехът не може. И това е положението. И не, това ние виждаме. Закони, преследване. И грешникът преследва сам себе си. Как ще стане? Не може да стане. И понеже това е предвидено от Бога, той е дал някакви насоки в Словото си, как ние да концентрираме, каква да бъде нашата цел, която ние трябва да постигаме. И това е една от тези благодатни средства, които Бог е оставил в нас. И той казва апостол Евангелист Лука, пише, че Христос е заповедал: това правете за моя възпомен. Да си спомняме постоянно, да концентрираме нашето внимание онова, което Исус е направил за нашето спасение и каквото е претърпял заради нашето избавление. От друга страна има още на друга места. Христос още предупреждава, че ние трябва да търсим в този живот какво? Неговото царство. Не да заобогатяваме себе си, да не мислим какво ще облечем, какво ще едем, какво ще стане утре. Пенсията ни стана малка, цените се увеличават, какво ще стане. А Христос мисли за Божието царство. Концентрирайма се там. Какво Бог върши в този свят? Той стои в своето царство. И теб те е включил в това царство. Ти си участник в това царство. Ти си влезал във вечния живот. Какво се съмнява? Ти си вътре в живота. И Бог те използва за изграждане на своето царство. Затова казва: търсете царството. Другото Бог го знае. А ние какво правим? Концентрираме време. Какво ще стане утре, пък какво ще стане, как ще посрещаме нещата. Сатана отклонява мисълта. Ние се концентрираме в това, което върши в този свят, а не онова, което Бог върши, че той стои в своето царство, а ти си участник в това царство и Бог те е приел чрез своята благодат и те направи участник в това царство. Мисли за царството. Вашата цел трябва да бъде какво Бог и гради в този свят. Той гради своето царство и ти си вграден в това царство. От друга страна, апостол съветва църквата в Евреите, казва: като гледаме на Исуса, начинателя на нашата вяра, не да гледаме на себе си, а да гледаме на Исуса. Какво е Той? Той е Господ, Създателят на всичко. Той е Творецът, Той е Господар, Той е Владетелят. Творецът на всичко, видимо, невидимо. И всичкото време и Той го ръкува и Той го командва. Създател на световете, Владетел на вековете. Това е. Гледай на Исуса, не на себе си. И затова Господ казва: това правете за моя възпомен. Спомняме си за Господ Исус Христос, за Неговите страдания, за това, което Той претърпя. Ние често пъти, като гледаме някой кръст, се умиляваме
и някой път се прекръсваме, без да споменаваме, че говорим една кратка молитва в името на Отца и Сина и Святия Дух. Амин! Това е молитва, това е кръстни знак. Но кръстът беше много лошо нещо. Едно страдание, на което не са били подлагани римските граждани, а всички предатели, и които не са римски граждани, са бива разпъвани. Но римски граждани не. Това страдание не може да се отнася за римски граждани. И затова апостол Павел е посечен, не е разпът, защото е римски граждан. Това е такава позор разпът, че не може да се прилага към римски гражданин. Но апостол Петър е разпът, той не е римски гражданин. Какво значи кръстът? Не, това не е гладко си нещо. Това е една града, изделана с братва. И като си речеш да се погариш, не може някой смисъл да ти се забие в ръката. Това е кръстът. Кръстът. А когато гърбът на Господ Исус Христос бе разкъсан от тези шпичове, представете си какво е било неговото страдание, когато кръстът се опирала върху неговия разрален гръб. А това той казва да го помним, да знаем какво той понесе. Четири гвозди, ама не като сегашните. Те са много гладки гвозди. Ама са четири гвозди изгожени от ковачи, четвъртите. Груби. И се забити тук. Не тук. Това е художествена интерпретация. Но няма нищо общо с... Защо? И казва. Защото е намерен остатък. Бог се е грижил за всичко. Намерено дърво с прикованите костца на ръката. И той тук е. Заби гвозде, за да държи телото висло на кръста. Знаете ли коя е нерв минавато? Удърляй се някой път тук, така, лаката. Изтръпва, нали? И той е нерв тръгва от тук и минава точно тук. И гвозде се събива тук. А другия перун е в петата. От тук минава един главен нерв, който ние го знаем, ишиатикус, ишиас. Та от тук отива до големия пръст, но там преминава през петата. И там се забива гвоздеят. Значи целта е била колкото може повече страдание да понася разпъти на кръст. И когато започва да се пролива тази кръв от ръцете, от побоя на гърбът, разкъсване месата на гърбът, до откриване на костите, побоят е бил нанесен от тези бичове, завършващи с соловни парчента или кости. И всичко е разкъсвало телото на Господ Исус Христос. И започва да изтича кръв. И човекът, разпнатият, почва да понася дехидрация. Обезводняване на тялото. Видите го вижда, нарушава се осмотичното налягане на клетките. И какво казва Христос на кръста? Жаден съм. А не му поднесме цвет, не вода. Той казва, жаден съм. Той изпитва тази жажда. Резултат от намаляване кръвната, кръвта и водните запаси на цялото тяло. Това е кръстът. И Христос бе там разпнат за теб и за мен. И
апостол Павел има предвид всичко това. Иска да го подчертае. Когато пише на църквата в Филипи, че Христос понесе смърт, казва, и на кръст, подчертава, че е била на кръст. Не убитна, не умрял, но подчертава кръст, смърт на кръст. И това Христос иска да помним, че Той претърпя всичко това за мен, за теб. И концентрирай своята мисъл там, а не какво ще стане утре тук, какво ще обличам. Ами Господ знае това нещо, че ти се нуждаят, но Той иска да мислиш за Неговото царство, да мислиш за това, което Той гради в този свят. И Той го гради сега. И ти се участник. Ние се молим, Отче наш, завършим, да дойде Твоето царство. Ами ще дойде. И ние ще участваме в това царство, защото Той не прибрал при себе си. Иска да помни. Нашата мисъл да бъде концентрира там. Какво Христос върши в този свят? Той гради своето царство. И казва, мислете за Него, не мислете за друго. И да мислим за това, което Той претърпя заради нас, за да ни прави съучастници на това Негово царство. Защото благовестието именно за царството. Внимателно, че като четете Евангелие, Той благовести, че царството. Благовестие, че царство. Това е Бог. Царството дойде. Защо? Христос е царът. И нас не привал. Ние сме в царството. Ама не някога. Няма бе. Сега си. Ти си в царството. Ти си във вечния живот. Защото си в Христос. Ами Христос е вечен живот. Ами ти си в Него. Какво чакаш? Като се умрем, ще видим. Няма какво да умрем. Ти си в царството, защото си в Христос, а Христос е царът. И Той иска да помним цената, която бе платена за тази привилегия да бъдем в Неговото царство. И така, през нощта, когато Христос бе предаден, се хляб, благословираш, че все те ест, това е моето тяло. Нека да благодарим за хляба. Отче свят и праведни, благодарим Ти за тази скъпа жертва. Скъпа жертва е Своя възлюбен Син заради нас. И както бе възвисено на Неговото тяло на Голгофския кръст, така и ние възвисяваме този хляб. Отче благи, Ти се моли, благослови освети хляб. Благослови и освети люди, които ще вземат от Него. Той наистина да бъде за нашето изцерение, защото Ти казваш в Словото Си, в Неговите рани, ние се изцелихме. Извади се, молим се, Отче благи, всеки един от нас, който присъстваме и участваме в Твоята трапеза, да почувстваме тази сила, която Ти даваш чрез Твоята гляд. Изцеляваш телата ни, защото наистина сме изцелени в раните на Господа Исус Христос. Да се молим, благослови освети хляба, благослови освети люди, като ще вземат от Него. А молим в името на Христа. Амин. Амин. И през нощта, когато Господ бе предаден за хляб, благослови ръчът, рече, вземете ясте това е моето тело, което за вас се дава. Защото на Господ Исус Христос, който за нас бе даден. Ясте с благодарност сърцата и душите. Боже мой, Боже мой, защо си ме оставил? Защо стиш далеч и не ми помагаш? Нито внимаваш навкънто на думите. Боже мой, викам деня, но не отговориш. И нощта, но няма отговор. Ти си святият, който си възвишен между Израилите всели. На тебе уповаха бащите ни. Уповаваха и Ти ги избави. Към Тебе извикаха, бяха избавени. На Тебе уповаха и не се постремиха. Аз съм червен, а не човек. Укоряван от човечеството и презиран от людите. Всички, които ме гледат, ругаят, отварят устните си, киват с глава и казват,
толкова на Господа, нека го избави. Нека го избави, понеже има благоволение в него. Но ти си, който си ми избавил из отработа на майка ми. Ти си ме научил да уповавам, като бях на мачите си гърди. На тебе бях оставен от рождението си. От отработа на майка ми, ти си мой Бог. Да се не отдалечиш от мене, защото скръпта е близо, понеже няма помощник. Много юнци ми обиколиха, силни васански дикове ми окръжиха, отвориха срещу мене устата си, като лъв, който граби и реве. Раздах се като вода и разглобиха се всичките ми кости. Сърцето ми стана като восък, разтопява се сред вътрешните. Силата ми изсъхна като черепка и езикът ми прилепна за челюстите ми. И ти си ме свял в пръста на света, защото кучета ми обиколиха, тълпа от злодейци ми кръжа. Прободоха ръцете ми и нозете ми, мога да приброя всичките си кости. Хората се взират в мене и ме гледат. Разлях се, разлиха си дрехите ми и за облекото ми хвърлиха жребия. Но ти, Господи, да не се отдалечиш. Ти, сила моя, побързо да ми помогнеш. Избави от меч душата ми и животът ми от седлата на кучето. Избави ме от устата на лъва и от роговете на дивите и животни. И ти си ме послушал. Ще възвестявам името на Вазина си. Всред събрането ще те хвалях. А след вечерата Исус взе чашата благослови рече, пийте от нея всички, а моята кръв на Новия Завет, която се полива за прощаване греховете на младина. Нека да благодарим за чашата. Отче свят и праведно, благодарим ти с тази свята кръв, която от твой възлюбен си на Голготският кръст. И сега ти се молим, Отче благи, благослови, освети чашата. Благослови, освети людите, които ще пият от нея. Тя наистина да бъде за прощаване на греховете. Защото ти казваш словото си, кръвта на Сина му, Исус Христос, ни очиства от всеки ден. Благодарим. Благослови, освети чашата. Благослови, освети людите, които ще пият от нея. И ти се молим, Отче благи, както не удостояваш да участваме в трапезата на Твоя възлюбен Син. И ти се молим да не удостоиш да участваме в Неговото царство. Помолим в Неговото име. Амин. Амин. След вечерята Исус взе чашата, благослови рече, пийте от нея всички. А моята кръв на Новия Завет, която се пролива за прощаване греховете на мнозина. Кръвта на Господ Исус Христос, което за нас преброя, пийте с благодарност сърцата и душите си. Слушай ме, Господи, защото е благо Твоето милосердие. Според многото Твои благи милости, погледни на мене и не изкривай лицето си от слугата си. Понеже съм в отеснение, бържи ми и послушай. Приближи се при душата ми и изкупи. Изкупи ме поради неприятелите ми. Ти знаеш как ме укоряват, как ме пострамяват и ме опозоряват. Пред тебе са всичките мои противници. Укор съкруши сърцето ми. И страдам. И чаках да ме пожали някой, но нямаше никой. И утешители, но не намерих. И дадоха ми жлъчка за ядене и жаждата ми не напоиха с оцет.
както мнозина се чудеха за тебе, толкова бе поглъмзало лицето му. Повече от лицето на кой да е било човек. Образът му от образа на кой да е от човешките синове. Така, той ще удиви много народи. Старете ще затворят устата си пред него. Защото ще видят онова, за което ни им се говорило. И ще разберат това, което не са чули. Кой е повярвал известно? И на кого се открила мисълта Господня? Защото израсна пред него като отрасъл и като корен от суха земя. Нямаше благообразие, нито приличи да го гледаме, нито красота да го желаем. Той бе прозрян и отхвърлен от човечеството, човек на скърби и навикнал на печала. И като човек, от когото отвръщат хората лице, презрян бе и за нищо го не счетохме. Той наистина понесе печалта ни и със скърбите ни се натовари. А него счетохме за ударен, поразен от Бога и наскърбен. Но той биде поразен поради нашите престъпления и биде поради нашите беззакония. На него дойде наказанието, покарващо нашият мир и с неговите рани ни се изцелихме. Всички ни се заблудихме като овци. Отбихме се всеки в своя. И Господ възложи на него беззаконието на синца. Той бе обнетяван, но смири себе си и не отвори устата си, като агне, водено на клане и като овца, което пред стригачите си не издава глас. Така той не отвори устата си. Чрез покрителен съд биде грабнат, а кой от неговият род разсъщаваше, че бе отсечен от земята на живите, поради престъплението на моите люди, върху които трябваше да падне ударът. Обделиха гроба му между злодеите, а при смъртта му прибогатиха, защото не беше извършен неправда, нито имаше измама в устата му. Но Господ благоволи той да бъде бит, предаде го на печала, като направи в душата му принос за грех. Ще види потомството, ще продължи дните си и това, което Господ благоволи, ще успее в ръката му. Ще види плодовете на труда си и ще се насити. Правят ми служител, ще оправдае мнозина чрез знанието им за него. А след вечерята евангелист Матей е записал и спях от им и излязох на Лионския трон. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Thank you.
Та Бог намира, който чрез кръвта на единият вечен завет е въздинал от мъртвите великия пастир на овците, нашия Господ Исус, до нейно съвършенство във всяко добро нещо, за да вършим Неговата воля, като действа в нас това, което е угодно пред Него, чрез Исус Христос, комуто да бъде слава във вечни векове. И сега, благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението, ръководството на Святия Дух, един Бог в три лица, да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С децата ни. Амин. С църквата си на това място. Амин. С църквата в цялата наша страна. Амин. И Христовата църква по целия свят. Сега и през вековете на вековете. Амин. Амин. Следващият е Господна вечеря на 4 август.